Да се изправи. Слава да бъде на името Ти, Господи, благодариме Ти, че ни събра отново на молитва в Твоя дом, в Твоето присъствие. Ние вярваме, Господи, на думите на нашия Спасител, Отче Святи и Правени, че всичко в Божия дом се освещава чрез Оня, който го обитава. Амин. И вярваме, че Ти, Душе Святи, обитаваш това място, където се събират Божи чеда, Божи народ в Божието име. И затова Те молиме, Душе Святи, и сега да ни посетиш, да ни изпълниш със сила. Алилуя. Да ни изпълниш с присъствието Си, да ни помаже с сила отгоре, да хвалим Бога, да се молиме, да пееме и всичко да бъде по Божията воля, чрез Божия Дух. Молиме Те, Отче Святи, да погледнеш милостиво над нас. Амин. През кръвта на Господ Исус Христос и да не приемеш такива, каквито сме, но вярваме, очистени в кръвта на Исус, освободени от проклетии, освободени от клетви, заклинания, магиосничества и Те молиме, Господи, да очистиш и да осветиш това място с Твоето святно присъствие. Да, Господи. А всички болестни, зли, нечисти духове, магиоснически духове, в името на Отца, Сина и Светия Дух да напуснат територията на този молитвен дом. Амин. В името на Исус да се разпръснат и да отидат там, където Ти, Господи, ще им определиш място, да напуснат телата ни, да напуснат душите ни, да напуснат духовете ни, да напуснат домовете ни и да отидат там, където Ти, Господи, си им определил място. Ето, Господи, Ти знаеш истината, че някои брата и сестри ми се оплакват, че имат демонични нападения. Ние Те молиме тези братя да ги защитиш. А сатанистите да се посрамят и клетвите и заклинанията им да бъдат нищожни и унищожени, защото Ти, Исусе, ще унищожиш делата на дявола. Затова Те молиме, Господи, да ни помилваш, да ни благословиш и да ни дадеш Твоята благодат, защото ние изповядваме, че без Тебе, Исусе, нищо не можем да сториме. Амин. Пееме ли, молиме ли се, говориме ли, слушаме ли, каквото и да правиме, молиме Те, Господи, всичко да става за Твоя слава. Амин. Ние пък ще слушаме Твоето Слово и ще полагаме старание да изпълняваме Словото Ти, за да не бъдеме забравливи слушатели, а внимателни изпълнители на Словото Ти, та да имаме добър успех където и да отидеме. Ние Те молиме за тези болни хора, които са ни поръчали да се молиме за тях, Амин. Които са тук, между нас, които са в София, в България, които са в чужбина. Алилуя. Но ние знаем, че Ти си Бог отблизо и Бог отдалече и си свидетелствал за изцелението на хора, които са на хиляди километра от нас, когато сме се молили за тях. Да. Молиме Те и за Твой раб ангел, Господи, помилвай го. Притеснен е много от тия неща, които е преживял сега. Молиме Те да го освободиш. Също Те молиме за всички, които са притеснени, особено младите, от този вирус и от това състояние, в което се намира целият свят. Да. Молиме Те да ги успокоиш, да ги насърчиш, да им помогнеш да уповават на Тебе. Амин. И да напусне дух на страх душите им, духовете им и телата им и домовете им. Амин. Молиме Те, Господи, благослови ни, Душе Святи, и ръководи това събрание. Алилуя. Вярваме, че Ти си посред нас. Амин. И затова Те призоваваме, дойди между нас, Душе Святи, и цари ни, утеши ни, утешителю, насърчи ни, изцери ни и спаси ни, Господи Исусе Христе, Сине Божий, слава да бъде на името Ти, Свята Тройце, Отец,
Син и Святия Дух, поклон на името Ти. Амин. Значи, като се молеше, вярваме, че си тук. Видим един голям кръст, е така тук по средата на залата. Голям кръст. Чакай да видя, тук има ли кръст? Има кръст. Имало решение нещо, че по евангелските църкви ще заповядат да се махнат кръстовете. Докладваха ми. Аз ще си сложа един голем кръст на вратата, да видим как ще ми махнат кръст. Какво им пречи кръста? Пречи им. Панчо вижда голям кръст тук, в църквата. Ние идваме в подножието на кръста. Амин. Защото там е живота, там е извора на живота. Без кръст няма корона, без Христовия кръст. Каквото и да правиме, нищо не можем да вторим. Мария и Тервел молят църквата да се смени. Ще се молиме за Мария и Тервел. Трябваше да ги прочета предварително. Брат Николай Цветанка, милост за сестра Цветанка. Ще се молиме Господ да я изцери, да я благослови. Кажете една песен. Ще молиме сестра Надка за нейния син. Той е сън, има некво. Панчо, какво каза? 501. 501. Thank you.
следващо? 503. 503. Е. С Панчо сме на един дух. Yeah.
Свято. Ела с любов и нежно се зове, и ще те вземе своето небе. Не се отчайвай никога в живота, макар да виждаш пътя към небе. Amen.
да ви благослови, да ви пази по пътища. Амин. Продължаваме с номер 8. Глава 8, посланието до Римлян. И тъй, сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса и живеят не по плът, а по дух. Защото законът на духа, който дава живот в Христа Исуса, ме освободи от закона на греха и на смъртта. Онова, което законът не можеше да извърши, понеже беше безсилен поради плътта, Бог извърши, като изпрати своя син в плът, подобна на плътта на греха, да се принесе в жертва за грях. И той осъди греха в плътта. Та оправданието за свидетелствано изисквано от закона да се изпълни в нас, които живеем не по плът, а по дух. Защото ние, които живеят по плът, за плътското мислят, а които живеят по дух, за духовното. Плътското мъдруване е смърт, а духовното мъдруване – живот и мир. Защото плътското мъдруване е вражда против Бога. На закона Божий то се не покорява, нито пък може. А ония, които живеят по плът, не могат да угодят Богу. Вие живеете не по плът, а по дух. Само ако Духът Божий живее във вас, ако пък някой няма Духа на Христа, той не е Христов. Ако ли Христос е във вас, тялото е мъртво за грях, а Духът живее за правда. Но ако Духът на Оногова, който възкреси от мъртвите Исуса, живее във вас, то, който възкреси Христос от мъртвите, ще оживотвори и смъртните ви тела, чрез живеещият във вас Негов Дух. И тъй, братя, ние не сме длъжници на плътата да живеем по плът, защото ако живеете по плът, ще умрете. Но ако чрез Духа умъртвявате, деянията на тялото ще бъдете живи. Понеже всички, водени от Духа Божий, са синове Божии. Защото вие не приехте Духа на робство, та пак да бъдете в страх, а приехте Духа на усиновление, чрез когото викаме Ава Отче. Самият Дух свидетелства на нашия Дух, че ние сме чеда Божи. А ако пък сме чеда, ние сме и наследници. Наследници Божи, а са наследници на Христа. И то само ако с Него страдаме, за да се и с Него прославим. Защото мисля, че страданията на сегашното време не са нищо в сравнение с оная слава, която ще се яви в нас. Па и тварите с нетърпение ожидат прославянето на синовете Божии, защото тварите се покориха на суетата не доброволно, а по волята на Оногова, който ги покори, с надежда, че и самите твари ще бъдат освободени от робството на тлението при славното освобождение на синовете Божии. Защото знаем, че всички твари заедно стенат и се мъчат до сега. И не само те, но и ние сами, които имаме начатъците на духа, и ние сами стенем в себе си, очаквайки усиновение, изкупването на нашето тяло, защото нашето спасение е в надежда, а надеждата за онова, което се вижда, не е надежда, понеже защо ще се надявам някой за нещо, което вижда? Кога пък се надяваме за онова, което не виждаме, с търпение го очакваме? Също и Духа ни подкрепа в нашите немощи, защото не знаем
за какво да се помолим, както трябва. Но сам Духът ходатайства за нас с неизказани въздишки. А он е, който изпитва сърцата, знае каква е мисълта на Духа, понеже той е по волята на Бога ходатайства за светиите. При това знаем, че на ония, които любят Бога и са призвани по Неговата воля, всичко съдейства за добро. Защото, които Той е предузнал, тях е предопределил да бъдат сходни с образа на Сина Му, та Той да бъде първороден между много братя. А които е предопределил тях и призвал, а които е призвал, тях и оправдал, а които оправдал, тях и прославил. Какво проче ще кажем за това, ако Бог е за нас? Кой ще е против нас? Оня, който и собствения си син не пощади и го отдаде за всички ни, как няма да ни подари с него и всичко? Кой ще обвини избраниците Божи? Бог е, който ги оправдава. Кой, който ще осъжда? Христос Исус, който умря, но още и възкръсна, който е отдясно на Бога, който и ходатайства за нас. Кой ще ни отлъчи от любовта Божия? Скръп ли, притеснение ли, гонение ли, или глад ли, или голотия? Опасност ли или мед? Както е писано заради тебе, весь ден ни умъртвяват, смятат ни като овце за клане. Но във всичко това удържаме преголяма победа чрез Онова, който ни възлюби. Защото аз съм уверен, че ни смърт, нито живот, ни ангели, ни власти, нито сили, ни настояще, ни бъдеще, ни височина, ни дълбочина, нито друга някоя твар ще може да ни отлъчи от любовта Божия Христа Исуса, нашият Господ. Амин. Слава на Бога, толкова чудесни обещания в тая 8 глава. Разбира се, всичките ти обещания ги получават християните при условия. При условия да вярваме в Него, да му имаме пълно доверие, че ни обича, че е умрял за нас. И тия неща, слава на Бога, Господ ги е дал чрез Святия Дух на апостол Павел, не само до римляните, но и до нас, винаги, когато сме в отеснение, когато имаме проблеми, прочетете, четете 8 глава. Защото ще дойде лукавия и ще каже, Господ ще те осъди, Господ ще те отвърли, Исус ще те отвърли. Затова ли ще ни отвърли? Защото тия мисли са идвали и при мене. Нали? И аз съм ви казвал, че бех в едно отчаяние, където от всякъде Бог допуска такова изпитание, да бях отхвърлен от всякъде. От роднини, от църкви, от работа, от началници, от всякъде. Останах сам. И дойдох тук, една къща се продаваше, някаква къщичка да си намеря. Бех събрал малко пари да си купа кола. Така си събирах коли. Колите бяха първо 1900 и когато стигнах на 1900, те станаха 2400. Като стигнах на 2400, те станаха 3600. И така се надбегвахме с колите и реших да не купувам кола. Продаваше се някаква къща тук за не знам колко, 3000 лева. Дойдох да я видя и като влезнах вътре в коридора, стъпих и пропаднах. Душемето беше изгнило и се отказах. И имаше тук някаква детска градина и аз бех се отчаял вече. И казвам,
Господи, пали я тая земя да гори и аз да гора в нея. И в това време съм минал по края една детска градина, те се наловили дечицата така на мрежата и почнаха да викат: Чичко, Чичко, аз се обърнах, Господи, и тия ли да горат, не знам какво говоря. Тогава се прибрах, легнах си вечерта и усетих, че някой започна да ме пана за ръцете и започна да се бори с мен и аз казвам: Сатана, пусни ме, махай се в името на Исус. Обаче той ме постави, пана ме на ръцете, постави ме на колене. Дигна ми ръцете нагоре така и почна да ми говори: Мисли, защо Исус дойде на земята? Защо умра? Защо умра? Защо губихме? За да те отхвърлили. Не те е отхвърлил той. Светът е отхвърлял. Светът е отхвърлял. Ето трябва да минем през едно такова изпитание да разберем. Нали, четете Еклесиаст и вижте какво представлява света. Богатство, слава, всичко. Какво казва Еклесиаст? Суета на суетите. Милиони, милиардери, сега се карат и разправят и осъждат, той имал 4 милиарда, он е 5 милиарда. Абе да има и 100 милиарда, бе, какво те вълнува тебе, братко, сестро? Защо се косиш и се притесняваш, че някой имал 40 милиарда? Ма нека си има, какво ти пречи на тебе? Суета над суетите, може ли някой, който и да е, да вземе милиардите и да ги занесе в небето? Не може, не знам кой е, но има такъв. Действителен случай, сниман е некои от големите милиардери, е пожелал да го погребат с ръцете така, не така, а така, за да види, за да видят хората, че нищо една стотинка, нито един цент не е занесъл на оне свят. Всичките долари са останали тук. И така, няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса и живеят по дух. Които живеят по дух. Как да живеем по дух? Живеенето по дух е да търсиме Бога, да вярваме, да ходиме на църква, да се молиме, да общуваме с християните, да преживееме новорождението, да търсиме това новорождение, защото Исус предупреди Никодим, че никой няма да влезе в небесното царство, ако не се роди отгоре. Само той, който е дошъл отгоре, той, нали, отива горе. Кой е дошъл отгоре? Святия Дух. И затова ние трябва да бъдем новородени. Да се родим отново. Как да се родим? Отново. С дух и вода. Знам, противниците казват веднага: Да, разбойника на кръста нямаше нито водно кръщение, нито духовно кръщение, нито говореше на езици, нищо и отиде в небето. Нямаше нищо. Да, ама имаше разбойник на кръста нещо много важно, ама много. И това беше: днес ще бъдеш с мен в рая. Ако това ми го каже Господ на мене, другото не ми трябва. Но докато не ни го е казал, ние трябва да се вслушаме в неговите думи. Ако не се родиш отново, няма да влезеш в небесното царство. И ние препоръчваме новорождение. Как да стане? Като се молиме на Бога да ни прости всички грехове, имаме мирен договор на грешника с небето. Изповядай всеки грех, който си извършил, и се моли за всеки грех. Всеки един човек трябва да изживее този момент и трябва да го помни. И аз го помня, когато за първ път коленичих и се огледах и си казах: сега ако ме види някой, ще ми се смеят моите приятели, роднини, че аз съм коленичил да се моля. Но когато започнах да се моля, Господ ми даде такъв дух на молитва и започна да ми припомня в паметта от малко дете какви пакости съм правил, ама много малко. Какво съм правил?
Прости ми това. И това, защото някой казва, децата нямат грях. Не е верно. Децата са пакостници, имат грях. И не ги глезете децата, защото ще ядат бой. И после чудите защо. Мисля, заради греховете. Децата си вършат грехове. Вчера съобщиха, че България на първо место в Европа по тютюно пушене на деца. Долната граница е 11 години. 11 годишни деца в България пушат цигари и то ги гълтат. Пушат, какво беше там? Нергиле. Какво е това? Това е грях. Грях срещу собственото тяло. И когато започнах да се моля, по-голем, Господи, това, което не знам дали е грях, нали, но в Твоите очи е грях. И имам тайни някакви грехове, които аз съм ги забрал, не знам. Освободи ме от тях. Изведнъж ме посети Божия дух с голяма сила, изпълни ме и аз се развиках. Жив си, Господи, слава да бъде на името Ти. Не ме интересуваше кой какво мисли за мене, кой какво вече мисли за мене. Защо? Защото усетих, че Господ е жив. И тогава, какво трябва да направим? Ако не сме кръстени, водно кръщение. Завет с Бога. Трябва да сключиме завет с Бога. И тогава се раждаме от дух и вода. И вече имената ни са записали на небето. Но ако искаме да служиме на Бога, трябва да търсиме кръщение със Святия Дух. Защото само Святия Дух ще ни заведе на небето. Не друг, Святия Дух. Ето, ако живеем по плът, ще умрем. Ако живеем по плът, ако мислим само за плътските неща, ако мислим цял ден какво ще ядем, какво ще пием. Обаче, ако ходим по дух, за нас е отворено небето. И така апостола се обръща към римляните, вие живеете не по плът, а по дух. Кога? Когато Божият дух живее във вас. Когато Божият дух живее във вас, как живее Той в нас? Ето ние древни неща. Панчо казва някакъв номер, аз казвам пък, какво беше? Сила дай. И двамата говориме едно и също. Много често с много хора и искам да кажа нещо, той ми отговаря също. Ние сме на един дух с този човек. Защо? Защото говориме за Библията, говориме за Божието Слово. Има хора, на които ти му говориш едно, той разбира друго. Нали? Имате такива случаи, ти му говориш, че това е черно, той вика не, жълто е. И не можеш такъв човек да се... Не сте на един дух, не се занимай. В него има друг дух. Друг дух, тия, които казват мразя Христос. Защо мразя Христос? Защото в него има друг дух. Това е духа на този свят. Това е духа на Антихриста. Това е духа на лъжепророка. В него има друг дух. Не се разправи с него. Отстрани се и търси и живей в Божия дух. А щом живееме чрез Божия дух, щом се водиме от Божия дух, щом Божия дух ни изобличава и казва, не пипай това, това е чуждо, не прави това, Святия Дух е с теб. Разбира се, православната църква и хората, така, по-простичките, по друг начин го разбират, че всеки човек си има ангел, който го води, а има и ангел, който е дявол или Сатанаил, който го спъва и му предлага различни съблазни. И тия различни съблазни, свети Василий Велики, нали, вече бил много чудеса, извършил Господ чрез него и дявола му се явява, вече смачкан, унищожен и казал, Василий, ти ме победи. Но той му каза, лъжиш, дяволе. Това е нова пречка. И тогава Господ му показва около него колко капани Господ е правил на свети Велики, за да го препане. През колко капани е минал. Един ден Господ ще ни покаже и на нас. И ще ни покаже на мен.
Виж къде те е спъвал лукавия, виж къде те е съблазнял, виж къде е дошъл да ти кажа, вземи това не е твое, ама кой ще види, прибери го, айде, това е държавно или нещо друго. Тия неща дявол идва за да ни спъне, за да ни отклони, за да ни ограби любовта. И затова Исус казва да внимаваме на себе си, за да не изтине любовта. Защото като изтине любовта, какво каза там? На Лаодикия. Днешната църква официално си е жива Лаодикия. Богати сме, забогатяхме, от нищо не се нуждаеме, всичко си имаме. И какво отговори Господ? Глух, сляп и ням, бос и гол. Да вземеш, да помажеш очите си, колори, за да видиш, да отпушиш ушите си. Защо? Защото си мислиме, че в това е, нали, успеха на църквата. Богатата църква, некъде съм чел и съм слушал този пример, един от кардиналите отива при папата и казва: Ваше Светейшество, църквата е богата, и злато имаме, и сребро има, и всичко има, църквата вече забогатя. И папата му отговорил: Да, така е, чадо, само че сега не може да кажеме като апостол Павел: Злато и сребро нямам, но това, което имам, това ти давам, стани и ходи. Ама защо да не можем да кажем? Не, може да го кажем, ама дали ще стане, дали ще стане болно. Сакратия ще стане ли? Ще стане ли? Суета над суетите. И затова тая война се води в душите ни, в църквите ни, в синодите. Война за материалното, война за духовното. Дали да просперираме в духовното? По-старите сестри и братя знаят, сестра Ваня знаят. Какво беше преди години, преди много години? Знаете ли как влизахме в църквата? Във всяка църква. Пълно мълчание. Всеки се отива на стола, коленичи и се моли. Даже в някои църкви, там се събувахме вънка в коридора, всеки си носеше търлички и на стола има, ето и сега има, нали? Виждате, тук там има такива. Слага си доли, моли се, така е в католическата църква. Пълна тишина. Сега това е съвсем друго нещо. Оние, които са преживели това страхопочитание, това присъствие, и като почваме да се молиме, и веднага почват тук, там, некои се уважда, говори на език, тълковател. И Господ като каже нещо, то е такова нещо, че не може да умуваш, като сега, нали, некой казва, тълкува нещо, ама се чуди какво да каже. Реже като с нож и всичко мълчи и слуша. И Господ, като кажеме: Господи, и Той вика, ето ме, изпълнени със сила, и ни отговаря на молитва. Промениха се нещата. Много се промени. Брат Кирил казва: Айде да почнем пак да се молиме и да говориме на езици. Да се молиме повече. Нали така? Предлага повече да се молиме. Повече да се молиме, по-малко да приказваме. Да се върне от това състояние. Да ходиме по дух. И тогава Господ какво прави? Изобличава ни, ръководи ни, предупреждава ни. И ето го обещание. Всички водени от Духа Божий са синове Божии. Когато почне да ни води Святия Дух и да ни ръководи, ние се чувстваме като синове Божии. Обаче веднага Той ни смирява, веднага получили се мъничко някаква гордост, нещо превъзнасане и перчене, Той веднага ни удара и ни смирява. Веднага ни смирява. А сега може да се перчим колко се искаме. Сега да не ми се сърдат, нали, проповедниците, аз така, аз, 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 аз. Какво е аз? Аз е плът. Ние, ние също, ние е плът. Ние е множествено число на аз. Ние. А какво трябва да казваме?
Той, с главна буква. Той го направи. Господ, Святия Дух. Той върши чудесата. Той изцелява болни. И тогава Святия Дух ще свидетелства, че ние сме чада Божи и ще летим в това състояние. Ние вече говорихме за това, че когато апостола казва, реша да върша добро, злото ме изпреварва. Има съпротива. Ние също го виждаме. Има ли желание да отидеме да благовестваме, ще има съпротива. Има ли желание да отидеме да се молим за болен? Има съпротива. Защо? Защото има духовна война. И ние по това разбираме, че живееме, че има война. За нашата душа се води война в поднебесната. Дявола ни изисква. Той ни изисква за нашите грехове, за греховете на дедите ни, бабите ни. Казва, ето, неговият дядо извършил еди какво си. Но слава на Бога, че Господ казва и е дал. Кръвта си Господ Исус Христос и е жертвал себе си за нас, за да затваря устата на противника и да каже, аз съм който ходатайствам за него. Когато ние знаем в символа на вярата, казваме, възнеси се, възкръсна, възнеси се и седна отдясно на Бога, отдясно. Но дякон Стефан вижда, че стои отдясно. Стои. И тук ние разбираме, че той като свещеник стои отдясно на Бога и ходатайства за нас. Когато Сатана ни клевети пред Бога, Исус казва, Той е мой приятел. Той е мой приятел. Казва на Бог Отец. Аз съм ви казвал много пъти, това, което се случи с мене, намирах се на небето, Исус стои изправен до Бог Отец. Сочи ми и казва, Той има много хубави картини. И Бог Отец, вярвам, че беше Бог Отец, мина зад дъгата, написана дъгата, поне си приел приятелството на моя единороден и възлюбен син, който е твоя Господ и Спасител. Обикнах те и ще ти помагам. Достатъчно. Малко ли? Ама сега Господ ще те убие. Няма да ме убие. А утре ще умреш. Какво като умра? Тялото умира, аз отивам при Бога. Обикнах те и ще ти помагам. И ми помага. И сега в неделя не мога да тръгна, защото имахме оговорка да отидем в Долно Камарци на събора. Кръвното ми е 198-196 на 112, на 115. Пулса прескача, туп-туп, нямам. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, това е. Пулса ми е такъв. Не мога да тръгна, защото може да утрепа някой, нали? Аз и карам кола. Обадих се на Димчо, той прати Светло, качи ме на... Качихме се, закараме там, отидахме на събора, службата е свършила. За някои това ще е смешно, даже те се обаждат. Петър Велев, Бог го изцелил, айде как ти? Еми, цели ме, ето, сега стоя пред вас. И нямам никаква, как се казва това, аритмия. Трима кардиолози не могат да се изправят с моята аритмия. Изчисляват, мерят каква е тази аритмия, какво е това чудо. Не могат. И аз отидах там на събора, богослужението е свършило, отидах при светената вода, свещеника го нема, но там имаше една китка, брат Христо сигурно ме виде, вземах китката, натопих я дълбоко във водата, наръсих се цели отгоре с вода, със светена вода, хванете ми пулса сега. Няма никаква аритмия. Няма и аритмията.
И сега аз съм го изживял това. Амата светената вода ли те изцели? Абе, не знам кой ме изцели. Кой ме изцели? Как се казва това параклице? Светата Тройца. Отец, Син и Светия Дух. Не знам кой ме изцели. Прибирам се, нема аритмия. Нема нужда от лекарства. Аритмията я нема. Ама брат Петър го е изцелил светената вода. Водата е осветена, храната е осветена, всичко се освещава чрез молитвата. Всичко! И когато го приемаме с вяра, нали, аз не се поръсих за това да ми се махне аритмията. Не казах, Господи, ето ръса си сега, натопих си цялата глава, но се ръса, си съм отишъл там да се поклоня на Божието име, на това място, защото аз знам, че там, на това място, Господ ми е давал сънища. Там беше, на това място, имаше трон и дойде един братовчет на баща ми, Никола Велев. И този, който седеше на трона, слезна от трона, отиде, подаде му ръка и каза, Николе, радвай се, ти спечели вечен живот. Ти спечели вечен живот. Знаете ли какъв беше той човек? И аз отивам на село и казвам, бе, Никола Велев жив ли? А, вчера го погребахме. Погребахте го, ама той е спечелил вечен живот. Това беше най-кроткият човек в селото. Когато говореше, говореше благо. Ами като говори, говори тихичко, благо. Пешо, какво правиш? Какво прави баща ти? И аз чувствам, че този човек, Чичо Никола, ме обича. Бе. Чувствам, че ме обича. Радва ми се, като ме види. Пешо, радва ми се, като ме види. И тая дума са го забелезали хората и кръстиха сина му. Сина му го кръстиха Благия, така му викаха. Те викаха Благия на баща му, а на сина му Христо, цялото село го знае Благия. Какво казва Исус? Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Най-кроткият човек. Радвай се, Никола, ти спечели вече. Нито е завършил семинария, нито богословски такива курсове, нито знае много от Библията, но Чичо Никола печели вечен живот. Там сънувах също, че се изкачвам с един кръст и много хора излизат там с едни кръстове. Има една железна врата, един прорез, подаваш си кръста, взимат ти кръста и нещо казваш, трък, и ти пада едно картонче. В него пише пропуск за Небесното царство. Брат Стефан от Бургас пристига дома у нас, а аз го сънувам, че и той е там. И вика, брат Петре, абе намери ми от някъде един кръст, бе. Нямам кръст, бе. Всеки си дава кръста и му дават по едно картонче пропуск за Небесното царство. А моя кръст, викам, къде ти е кръста, бе? Ма не знам, бе. Не знам къде ми е кръста. На другия ден брат Стефан пристига дома и аз му разказвам съня. Брат Стефане, къде ти е кръста? Ами вика, знаеш ли защо съм дошъл, вика, в София? Дошъл съм, вика, да се разведа с жена. А що ще се развежда? Ами казаха ми, че са я видели, вика, там в градинката да се целува с някакъв мъж. Ами как може заради това да се развежда с жена си, бе? Това е лъжа, бе. Хвърля се кръста. Ще дойде време, Господ, че да обиде. Къде те кръста, бе, момче? Ами аз го фърлих там в съдебната палата. Зарезах си кръста. Отиде и се разведе. И замина за Германия. Там беше на това място. То не, че там ще бъде. Но мястото е Отец, Син и Святия Дух. Мястото. Храма се казва Отец, Син и Святия Дух. И така Господ върши чудеса. И днес, и сега. Ето, хванете ми пулса, бройте до 1000,
може един път да прескочи. На едно, на две прескачиш и се задушава. И не можех да дишам. И ето това е. Кой го прави? Божия Дух. Святия Дух. И тия неща надолу четеме, че Святия Дух свидетелства за нас, че ние сме Божи чада. По един или друг начин. Сгрешиш, веднага те изобличава. Не те изобличава дявол. Святия Дух те изобличава. Дяволът ще каже, продължавай, няма проблеми. Няма проблеми. Нали? Не искам да го критикувам, той е проповедник велик, американски проповедник, той заявява, че бъдещите ни грехове са простени и затова си живейте живота, не се притеснявайте от нищо и грехове да вършите и бъдеще, и всичко е простено, скачайте, пейте, живейте и се не бойте, и бъдете и просперирайте. Това не може да го говори Святия Дух. Не може да го говори. Святия Дух казва нещо друго. Треперете и не съгрешавайте. Това е Святия Дух. Треперете и не съгрешавайте. Защото ще идва време, когато ще се плаща за всичко. И то идва. И ние знаем какво става по целия свят. И затова става, защото хората не мерят. Но има едно условие, казва тук апостол. Ние ще бъдем наследници, сънаследници на Господ Исус Христос, на Небесното Царство. Но условието е, ако заедно с Него страдаме. Ако страдаме заради вярата, ако нещо сме загубили заради вярата. Некои казва, че Тома Кемпийски е бил нали, католик, бил, нали, не бил в истината, не знам що. Но ако ви попадне тая книга Подражание на Христа, намерете и прочетете я. Между другото там пише, между другото, няма такава обида, няма такова страдание, което някой човек да е понесъл заради името на Исус и стократно Той да не го е възнаградил. Запомнете го това. Нема такова обида, нема такова страдание. Некой, нали? И ние сега. Е, да, да, гониха ги, ама брат Томето го изселваха, Илия, този Павел Игнато ги изселваха, ама ще получат награда. Всеки, който е страдал. Димитър Куличев го вкараха в затвора, нали, чрез идете в Конгрешанската църква, влезте вътре и вижте какво е направено там. Тавана, стените са по същия начин, обковани. Двамата братя Куличеви ги оковаха. За тая работа ги вкараха в затвора. Обвиниха ги, че са откраднали дървен материал. И когато аз питам началника на комитета по вероисповеданието, господин Цветков, бехме там в съда и го казвам, абе, защо ги вкарахте в затвора? Защо свалихте Христо Куличев от ламбона? Абе, защото не иска да се разпишат. Какво им пречи да турат един подпис там? Един подпис слагат с сътрудничеството на държавна сигурност и нямат проблем. Пострадаха ли? Пострадаха. Обаче тук Господ казва, че ще бъдат и наследници. Които са страдали за Христа, ще бъдат и наследници. Ще бъдат и наследници на Христа. И тук има нещо, което и нас ни озатъчава, дали тварите, дали животните ще бъдат освободени от смъртта, дали ще живеят вечен живот. Как мислите? Дали котките, кучетата, агънцата? А? Няма да живеят. Защо да не живеят? Има душа. Обаче
Исаия казва, че в хилядогодишното царство какво ще има там? Ще си играеме с лъвовете и с тигрите, тигъра и лъва ще пасе трева. Ще пасе като вол. Може ли да го направи Бог? Ами, щом направи един цар Навуходоносор да отиде на полето и да пасе трева, значи може да направи и тигъра да пасе трева. И понеже се проповядва, нали, за някои учители или лъжи учители, говорят, че хилядогодишното царство било минало. Е, имало ли е случай, когато лъвовете са пасли трева? Не е имало. Значи още не е минало. Те първо има да дойде. И дай Боже ние да се удостоиме в това първо възкресение. Защото ще има две възкресения. Нали? Така пише в Откровението. При първото възкресение ще възкръснат Божите синове и дъщери. Ще възкръснат, които са мъртви. А ония, които са живи, в миг на око ще бъдат изменени. И това тленното ще бъде облечено в нетление. В нетление. Аз го вярвам, че всеки един от нас ще бъде променен в нетленно тяло, което казва Исус, и да искате после, не можете да умрете. Не можете да умрете. Сега една сестра ми се обади от Пазарджик. Брат Петре, има ли такива случаи, когато човек може да се самоубие без да извърши грех? А, няма такъв случай. Какъв? Има ли такъв случай? И тя ми затвори телефон. Да се молиме за Таня, не знам, може би е спорила нещо или се е препирала, но да не би. Тя е получила инсулт, лявата и страна, лявата ръка е ограничен, крака и лявата ръка, да не би да мисли да сложи край на живота си и така да си затръщне вратата и да не може да влезе в Небесното царство. Ще се молиме за Таня. Отпазвам. Не може. На човек може да му дойде до гуша някой път, но Господ знае, че може още малко да издържи. Това, което аз ви казах за себе си, казах, Господи, не мога повече. Обаче сънувам сън, че си изкачвам с една планина и пред мен върви един мъж и аз вече, стената е вертикална и така на ръце, на мускули, той стои отгоре на една площадка, гледаме и аз стигнах до площадката, така спанах и не мога повече. А той ме гледа съвсем спокойно. А аз знам, че можеш. Още можеш. Още малко. И така. На мускули стъпих на площадката и той казва: сега малко почивка и после продължаваме. И после продължаваме. Можеме още. Той знае, че още можем. Но с него е лесно. Колкото и трудно да е, където и да минаваме, когато Господ е с нас, всичко е лесно. И лесно можем да го преживеем. И така, тварите ще бъдат също, те стенат горките, защото те непокорно, те не са грешиха, а тук пише, че по волята на оногова, който ги е предал. На тлението. Всяка твар е обречена на тление. Но аз вярвам, че ще има такъв свят, където ще има и агънца, ще има и зайчета, ще има и лъвове, и тигри, и змии, и гущери, и крокодили, и крокодилите няма да ядат животно. Това ще бъде 1000 години, когато цар и господар на планетата ще бъде Господ Исус Христос.
Така казва Писанието, и аз го вярвам. Така казва Исаия, така казва Откровението. Ще дойде. И тогава ония, които са участници в първото възкресение, ще царуват заедно с Господ Исус Христос 1000 години. И тогава идва второто възкресение, когато ще възкръснат абсолютно всички човеци. Всичко ще се измени. Това тленно също на най-големите грешни ти телата ще възкръснат и ще застанем всички пред Божия престол. Но ония, които са били новородени, които са приели Святия Дух, които са били ръководени от Святия Дух, които са синове и дъщери Божии, какво е обещанието? Няма да бъдат съдени. Няма да бъдат съдени. Нали? Прочетете си 20 глава от Второзаконието и от Откровението и вижте. Защо? Защото няма кой да ги съди. Защото те са приятелите на Исус. Те са братята и сестрите на Исус. Ето кои са братята и сестрите на Исус. А не те, които гърмат по амвоните. Братята и сестрите на Исус ги била родила тя Мария. Братята на Исус Христос и сестрите на Исус ги е родил Святия Дух. Запомнете го това. Това са братята, това са сестрите на Исус. Вие сте сестрите на Исус. Вие сте братята на Исус. И тогава Той ще ви съди ли? Той ще съди братята и сестрите си. Сънувах сън, че съм в Долно Камарци, настанало е второто пришествие, народът е събран на площада в двора на училището, Господ идва, идва там един такъв, как се казва, едно малко по-високо място, като вон, като чели. И Господ казва, Петър Велев да се качи тук и жени да дойде от Рилския манастир. Вие двамата ще съдите жителите на Долно Камарци. Нали? Вие ще съдите жителите на Долно Камарци. И аз ги гледам. И те всички са ми роднини. Нали? Аз съм ми казвал, 26 първи братовчеди, 72 втори братовчеди, чичовци, вуйчовци, всички 90% са ми роднини. И те гледат оплашени, ама оплашени, стреснати и така треперат. И аз им казвам, не бойте се, ами вие сте мои роднини, бе, хора. Ма никого няма да осъда, бе. Един няма да осъда от вас. Защо ми даде този сън, Господ? Ма защото, братко, сестро, вие сте родени на Исус. Вие сте родени от Святия Дух. Той, чрез кого е роден? Чрез Святия Дух. Ние сме Негови роднини. Не се плашите. Сега ангел се оплашил, нали? Разбрахте, че ме чакаше вънка. Той е бил в Банско. Колко дена беха под карантината? Затворени. И се оплашил момчето нещо. И сега казват, че голема част от младежите, онзи ден ми казаха, половината от младежите в Бачо Киро имат проблеми психически. По църквите младежите имат психически проблеми. От този коронавирус. Изпоплашили се да ви. Не бойте се, бе, хора. Ама не бойте се, бе. Какво ще стане, ако умреш? Отиваш, душата отива при Бога. Ама не съм готов. Еми, подготви се, де. Айде сега. Бог, Господ го допусна да се подготвим. Имаш грехове. Кажи ги, Господи, това сгреших, това тук, това направих, това, моля ти се прости ми. Той ще даде уверение, че ти прощава. Той ще даде уверение, че ти прощава. И по-натам, кои са тия, които ще царуват заедно с Исус? Кои са? Отговора е, ония, които обичат Бог. Тия са, които обичат Бог. Има заповед. Възлюби Господа със своя Бог, с цялата си душа, всичкия си разум,
и с всичките си сили. Един ден си казвам, аз си казвам, Господи, ето, чета тия думи с всичкия си разум, с всичките си сили, обаче не чувствам тая любов към Бог Отец, към Святия Дух, към Триединния Бог. Отивам на работа. Към Исус. Не чувствам тая любов, някаква любов, нежност. Защото бех в една църква и слушах там една сестра да се моли, там коленичела в църква. Исусе, Исусенце, моля ти се, Исусенце, помилуй ме, много те обичам, Исусе, Исусенце, много те обичам. И аз казвам, Господи, аз това не мога да го кажа. Не мога да кажа, Исусенце, много те обичам. Отивам на работа и там един антихрист говори против Исус Христос нещо и против Дева Мария. И аз го гледам и си казвам така, говоря си на Бога. Господи, той антихрист ще иде и ще му затвори устата. Ще му удара един песник и ще му затвори устата. И Господ ми проговори. Защо? Нали не ме обичаш? Защо? Нали не ме обичаш? Ние не знаем какво обичаме и колко го обичаме. Ние не знаем. А аз ще да го удара това, да му затворя устата. Да го питам, какво ти е направил Исус, да псуваш сега и говориш. За съжаление, по-добре беше да бе го ударил. Защото си замина. Бог поругаем не бил. Аз съм свидетел на двама души. Ха-ха-ха! Некои казват, че имало Бог. И това го прави пред мене, за да ме унижи, нали? Пред хората. И напсува Бога. Много скоро отиде командировка и го докарах умрял. Почва друг да говори против Бога. Отдел в НДК-то на конференция, нали, имаше евангелизации и вика, бай Пешо, уния там в НДК-то са откачени и ти ли си като нес, като тях? Говорят, вика на някакви езици, о-ло-ло-ло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Викам, а се не е. Къде е, викам, Коце, бе? Абе, Коце, изгни. А защо изгни? Еми, дойдой му време, не му е дошло време. Защото напсува Бога. Ето тук има свидетели, той напсува Бога и умре. Сега и ти си се запътил натам. Ха-ха, нищо не мога да ми направи. А тия вика, там са луди, бе. Тия не са вред. Дето говорят на разни езици. А бе, и затваря си устата, бе. Затваря си устата. Това е грах, нема да ти се прости. И както се смееше, и както се подиграваше нали, на говоренето на езиците, и изведнъж нещо го задуши. И започна, не може да диша. Извикаха бърза помощ. Закараха го Асенчо в някакъв такъв институт ли е за гърдно болни в близо до Перник, там въздухът бил много хубав. Изкрът. Не изкрът. И оттам го докарах умрял. Ето аз съм го видял. Бог поругаем не бива. И на погребението твой началник нали, носат ковчега, след ковчега върви един мъж и той вика. Това е брата на Асенчо, началника на Трето районно управление. А началника на Трето районно управление беше казал на брат Атанас Рейзо, от работеше в управлението на ЖП. Той е Петър Веле, такъв номер ще му направим, вика, че ще го побъркаме и ще го пратиме в Лудница. И идва брат Наско и ми казва, началника на Трето районно се заканва, че ще побъркат и ще пратят плод. И какво стана?
двамата с него погребаваме брат му. Разбирате ли какво става? Бог поругаем не бива. Казвам ви истина. Асен Захариев се казваш. Захариев. Отиде си човек. Нищо лошо не ми е сторил. Нищо. На мене не ми е направил нищо лошо. Но не може да се гаврите със Святия Дух. Ола-ла-ла-ла-ла. Нема ола-ла-ла. Не си играйте. Исус казва. Ако некои похвали сина, простено ще му. Но ако похвали Святия Дух, няма прошка. Ни на този свят, ни на бъдещия. Няма прошка. Затова, ако не разбирате, ако не знаете, не дайте да говорите, защото аз чувам тук, се обаждат някои, ама какви са тия езици, ама какви са? Еми такива са, отдето знам какви са. Какви са тия езици? Нали пише писанието, че той, който говори език, не знае какво говори, но говори това, което Святия Дух му дава способност да изговори. Святия Дух дава способност на този човек, на духа на този човек да изговори. И това е тайна. И когато похулиш това кръщение и тая тайна, хулиш Святия Дух, не знаеш къде отиваш. И много хора страдат и си отиват, защото не знаят какво говорят. Защото не знаят какво говорят. Един ден слушах един брат да говори там на халите, събрал младежите от Бачо Киро и говори, тия тук на Бачо Киро, които говорят на езици и тия от Божия църква, те говорят с нечисти духове. Техните духове, като говорят на езици, духовете им се били. Такива, буксирали са духовете. Така ли? Не. Нали? Така ли е? Некой път единия говори на език, другия отговаря. Ако има тълковател, ще видите, че те все едно, че Святия Дух ни дава възможност да се молим за едно и също нещо или пък някаква нужда представяме пред Бога. За съжаление не го пресекох, не го, а трябваше да му кажа. Ей, човече, ще гориш във ада, какво пръстолевиш? Само го изслушах и си отиде. И след няколко дни ми казаха, същия този човек е панал от един покрив и е загинал. Той е брат, вярваш. Новороден. Обаче не знае какво говори. Затова, нека внимаваме, когато има откровения, когато има видения, защото на някои хора се дават между нас видения и откровения, не знаем и на мен ми се дават понякога и аз не знам значението, виждам това и казвам. По-натам не мога да кажа какво означава. Ма какво значи? Ма не знам какво значи. Господ да даде тълкование. Възможно е да има и лъже пророци, възможно е да има фалшиви видения. Затова пък казва, изпитвайте ги, ама не бързайте да отсъждате това от дявола. Не го казвайте, ако сте убедени, че е лъжа, нали, кажете, че е от дявола. Но ако не сте, не дейте. И кои са тия, които се водят от Святия Дух, които са синове и дъщери Божии, които са наследници на Христос, толкова много чудесни обещания в тази глава. Това са ония, които Бог е предознал. Тях е предопределил да бъдат сходни с образа на сина му. Та той да бъде първороден между много брата. Понеже Бог е везде същ, той е предознал кой ще повярва. Той знае още преди да се роди някой, какво ще излезне от него. Той знае. И тук, нали, идват тия калвинистите и казват, спасен завинаги, спасен, Господ си ги е набелезал, нали, 5 милиона или 5 милиарда човеци, той ги е набелезал, каквото и да правят, каквито и грехове да вършат, нямат проблем, те ще бъдат в небето. Това е лъжа. Това е лъжа. Бог ни е дал свободна воля. Но той като везде същ знае
какво ще излезне от нея, от нас. Както един дърводелец знае от едно дърво, дали ще стане свирка или ще стане талаш, дали ще стане материал, или от един железар, от едно желязо ще стане ли меч, или ще стане тенеке. Нали, той знае. Така Господ знае какво става от нас. Но Той иска, това е волята на Бога, всички човеци да се спасат. Всички до един. Това е Неговата воля. Той иска да се спаси. И Той ни призовава. Но тия, които е предузнал за Негови служители, Той ги знае отнапред. Некой път си мисля, защо е така? Защото Той обещава, ако има един праведник, да благослови потомството му до хилядно поколение. Както Авраам. На Авраам потомството хиляди поколения е благословено. Благословено. Евреите, каквото и да правите, вари ги, печи ги, какво искаш, прави с тех, но те са благословени. И Бог ги благослава. И каквото пипнат, Господ ги благослава. И аз познавам такива евреи, нали, некои в техници, инженери, художници, музиканти успяват. Защо? Защото са благословени. В която област да се насочи, дали ще е музика, дали ще е нещо друго, дали ще е инженер, дали ще успява. Защо? Защото е благословен. И така от тия някои, които са благословени, Господ ги е прозрел и е видял кои ще му бъдат служители и казва ти. Ти ще ми бъдеш служител. И аз не исках да проповядам. Ето казвам ви, пред Бога ви говоря. Не мога, трудно говоря. Трудно. Запъвах се като говоря. Нали? Знаел съм си отлично уроците. Но през живота си имам само две шестици. И то защото ме изпитва един пратеник от Министерство на просветата, който ме видя, че се притеснява. И каза, ела сега тук да ми кажеш нещо, искам по физика да ми обясниш как ще ми направиш един такъв електромагнит. И аз му казвам, на практика, вика, как ще направиш един електромагнит? Ме викам, ще вземе едно железо, ще навия на него кабел, ще пусна ток и това железо става електромагнит. Ама то било просто, бе. Много просто. Ами аз сега това ми направя, ама той ми все едно ме подвежда. Аз и знам материала, но се притеснявам. На втория път, като отидем по география, беше, влизам и той вика, ето силата идва. И ме насърчи. И затова насърчавайте хората, бе. Насърчавайте децата, бе. От тебе нищо не става. Ти нищо не става от тебе. Абе, насърчавай ги, бе, ще го направиш, бе. Можеш, бе, можеш, бе. Насърчавайте ги. И затова каза, Господи, моля ти се, намери си други хора да проповядат. Аз не ставам за тая работа. Не ти. Господи, сестра ми работи в радиото и много хубаво приказва. Моля ти се, вземи на нея тя да... Не тя, не. Брат Георги, не. Брат Никифор, не Никифор да мъкне. Еди кой си? Не. Ти. Ти. И аз. Господи, защо аз да говоря? Защото ти добре ме познаваш. Аз мислих, че изобщо не познавам. А пък той казва, че аз го познавам. Той казва, че го познавам. И първия път, благодарение на Димитър Куличев, ме заведе в Самоков, даде ми амбона, една вика говори. Другата неделя идваш сам. И нещата тръгнаха. И ти се отпуши устата и почваш да говориш. И сега пък като заговоря, ставам досаден и хората им е неудобно да ме прекъснат така, али спири то. Поканих една сестра на Света Троица, вика, мела се с нас. Вика, не. Не мога, защото аз, вика, като почна да говоря, не мога да се спра. И ставам досадна на хората и затова няма да дойда. Аз усещам, че ставам досадна.
Нали? И аз усещам, че някой път ставам досаден и трябва да млъквам и да не говорим по 5 часа. Но Първа евангелска в Арменската църква по право, като почвахме от 2 часа до 1 през нощта. От 2 часа почваме. Как съм стоял прав там, не знам. Заедно с Димитър Куличев. Един след друг. От цяла България идваха болни. Накрая ни наклеветиха и забраниха тия събрания, но те си продължават. Горко на тия, които ги забраниха. Защото там ставаха много изцеления. Господ действаше с голяма сила. Имаше дарби, имаше тълкования, имаше пророчества, директно говореше Господ. Но тия, които ги забраниха, горко им. Те ще си отговарят. И така той е предознал кой от вас ще повярва. И затова го е призвал. И затова го е призвал. Как го е призвал? Един със сън, друг чрез обстоятелствата, друг е чул. Един път, втори, трети, четвърти му говорят и той казва, чакай, аз ти съм най-умния, аз ти съм най-мъдрия. Я да отворя Библията, да видя какво пише в тая книга. И така, който ги е предознал, той ги е предопределил. Той ги е предопределил да станат подобни на сина му. И като той ги предопредели, няма къде да мърдат. Да ходят, да бягат, като... Кой беше пророк? Йон. А, Йон. Айде да бега. Къде ще бега? В устата на рибата. Не може да се бяга от него. И така, който е предопределил, какво е направил? Призовал ги. Ела, моето момче, ела, моето момиче, ела, иди на църква сега, помоли се, вземи тая брошурка, вземи това евангелие. И така ги е призвал. И като ги е призвал, и ги е научил да се молят, ги е оправдал. И като ги е оправдал, какво е станало, след като са оправдани, ги е прославил. И ние очакваме, казва апостол Павел, това прославяне. И кой ще ни осъжда? Защото мнозина ще ни осъдат и нас ни съдят. А обвиняват на, че съм продал книгата и Царение, че вяра Бога по 50 лева. 49,90 стотинки. И сега сестра ми вика, ами намери ги, отговори им, да почна да се разправя. О, така ли? Исус разправяше ли се, когато го хулех. Те има. Какво е това? Опит. Опити да ни осъдат. Ще ни осъдат? Няма. Ще ни осъда ли Бог? Няма да ни се. Той е Бог, който даде сина си, за да умре за мене и за тебе, Цецко, Маргарито, за тебе умре Исус, за тебе Панчо, за тебе Панталей, за тебе умре Исус. Той е ли Бог, ще каже Панчо, да го пърлим в пада. Петър Валев, да го пърлим в пада. Той ли ще ни осъди? Дето даде сина си? Еми, аз също се страхувах. И сега ангел, той си отиде, нали му казва, не бой се бе ангеле бе, Господ се грие, само да повярваш, да търсиш Бога, не се плашите. Беше ми страх, като четех Новия Завет, той е Стария Завет, леле, тука Господ, аз съм Яхова Израилев Бог, ще накажа всяко престъпление, леле, какви ни ужасни наказания ме очакват. И сънувам, че съм на петте кюшета, тръгвам на Айде Боже пред мене и връщаме обратно. Господи Исусе, ето тръгвам в тая посока, моля те ти да ме пазиш, да ми помагаш. Айде обратно. Господи, оставам се в Твоите ръце, носи ме където искаш и както искаш. Занеси ме пред вратата, в един дворец пред вратата на една
некакъв салон, като в съдебната палата, и казвал, тая врата ще излезе царя. Господи, не искам да се разправям с царе. Моля ти се да направи ме невидим като тебе или моля ти се да се махам от това дворец. Но в този момент вратата се отваря. Излиза царя с царски одежди, с корона и аз гледам и това е баща ми. Това е баща ми. И брати и сестри, царя е баща ви. Царя е баща ни. Защо се плашите? Защо се паникьосваме? Ма той ни обича, лоши, добри. Той ни обича, дал е своя син. И той ли ще ни съди? Баща ми ще ме съди и ще каже, ще те прата в ада. Вие, които сте зли, знаете да давате добри давания на чадата. Колко повече вашия небесен отец ще даде Святия Дух на ония, които му искат. Ама трябва да поискат. Трябва да поискат. А които не искат, нали, маса хора казват, мен ме е страх. Аз не искам. А защо не искам? Ами защото може да ми даде нечист дух. Ама нали Исус казва, бе, хора, ако поискаш от баща ти риба, змия ли ще ти даде? Нали няма да ти даде змия? Ще поискаш от Бог, Отец, Святия Дух и Той ще даде нечист дух, който се проповядва по някой църкви. Ще ти даде нечист дух, това е лъжа. Ще ти даде Святия Дух. И кой ще ни осъжда? Христос ли? Христос ще ни осъжда. Той е, който е умрял за мене. Умрял е за мене, за тебе, за всички нас. Няма да ни осъди, не бойте се. Няма да ни осъди и не Той, Исус, не Бог Отец и не Святия Дух правят опити да ни отлъчат от Бога и от Божията любов. А друг се опитва, духа на Антихриста, духа на лъжепророка, се опитва да ни отлъчи от Божията любов. Господ да го смъмре. И така нека кажем заедно с Светият апостол Павел. Защото аз съм уверен, че ни смърт, нито живот, ни ангели, ни власти, нито сили, ни настояще, ни бъдеще, ни височина, ни дълбочина, нито друга някоя твар ще може да ни отлъчи от любовта Божия Христа Исуса, нашия Господ. Никога това да не се случи, а и не се разколебавайте, че този, който е умрял за нас, който е платил много скъпа цена, кръвта, дал е кръвта си за мен и за тебе, той ще ни отлъчи и ще ни отвърли. Защото сме ценни. Ние не можем да си представим какво представлява всяка една човешка душа в небето. Защо се бори толкова голяма война се води за всяка човешка душичка? Защо се води тази война? Ами защото тая душа е ценна. Тая душа е ценна, затова се води война, затова бесовете се стараят и се престарават. Ако може да съборят този или он, и да ликуват, че некоя душа е била погубена. И така има много хубави, много чудесни обещания в тая 8 глава. От време на време си я прочитайте, брати и сестри. Първо, няма никакво осъждение за ония, които са Христа Исуса и живеят по дух и се стремят към духовните неща. Няма осъждение. Няма осъждение. Всички водени от Божия дух, които се ръководите от Божия дух, които имате откровени и Бог ви говори на сън, в нощно видение. Говори ви, чувате гласа му. Говори ви чрез обстоятелствата се синове, дъщери Божи. Синове и дъщери Божи. Защото самият Бог, Святи Дух, свидетелствува, свидетелствува на нас, че сме деца Божи. Защото трябва да вярваме това, че ония, които го приеха,
Том го приемате, че Господ Исус е ваш личен Господ и Спасител, дава ви се това право да бъдете чада Божи, да бъдете деца на Бога, да бъдете брати и сестри на Исус. Дава ви се това право. Помнете и това, че каквото и да става в живота ви, каквото и да става в живота ви, ако вие обичате Бога, ако вие обичате Исус, всичкото това зло Бог ще го обърне и ще го направи за ваше добро. Амин. Каквото и да става, гонат ви от работа, не знам какво става, да еди какво си става, ще стане за добро. Ще стане за добро. И накрая да помним, ако Бог е от към нас, кой ще бъде срещу? Кой? Ама ще те пратя в затвора. Прати ме, Господ е в затвора. Ще те прати ме в затвора, нали? Аз съм и казвал. Като ме пратите в затвора, нали, майор Николов 7 години ми беше приготвил. 7 години затвор. Ми осигуряват квартира, отопление, осветление, храна, облекло. И аз за това работя. Аз за това хода и се блъскам и работя за едно отопление, за храна и облекло. За това. Това работя. Какво ме плащате с затвор? И после там кварталния Аве Петър, ти с кого се отопляваш? Като ти се отопляваш, това е аз. Той мислил, че аз не имам отопление. Нема, не може да ни оплаши. Защо? Защото Господ е с нас. Каквото и да става. Ама ще ти забраним да се молиш. Не можете да ми забраним. Не може. Как така? И така не може. Има неща, които партията не може да забрани. И това е да се забрани на хората да се молят. Просто не може. Сега, сестра Петка се обади. Трябва да видим и да се напечатат тия неща, които брат Кирил Сидоров ги е написал за братята и сестрите на Исус, да се напечатат и да им се пратят, защото там са се разправили някакви пастери с сестра Петка от дайте ми писмени доказателства, че това не ги е родил Дева Мария. И брат Кирил Сидоров е написал писмените доказателства. Къде, брат? Това, той ми го изпрати, аз съм го изпратил електронно, по почта. На Петка? Да. А, добре, ето. Ама вчера се е обадила на този, на Патрика. Той с нощи ми се обади. Ще го видят и ще видят, ето, доказателства. Че друга е майката на Яков, Йосиф, Симеон и Юда. Доказателство. Добре е да им се пратят, нали? Но ако са упорити и безчестят майката на Исус, и безчестят името на Исус, не знам как го обичат. Как може да обичате майката на Исус и да говорите против нея? Как може да я обичате и да говорите срещу нея? Явно обичате некой друг. И така, ако имате въпроси, защото тук са сериозни въпроси повдигат, важни неща, които са за насърчение на християните, така от време на време си отваряйте 8 глава, задълбочено разсъждавайте върху нея. Какво искал да ни каже Господ? Какво иска да ни каже? Търсете Святия Дух, търсете новорождението, не се плашете. Исус обещава, който дойде при мен, никак няма да го изпада вън. Никак. Никак. Тук са бележките. Ще се молиме. Ако имате нещо, въпроси, нали, по прочетения текст, или искате да прославите Бога, защото минали път някой искал да прослави Бога, но не сме му дали дума.
Един ден дойдоха там, седнаха едно семейство и после като ми се обади сестрата, ти защо не даде думата на мъжа ми? Ма чакай бе, не сте поискали думата, не сме ви дали думата. Сега идват, постоянно идват нови хора, може и на всеки нов човек да му казвам, ставай и говори. Дигаш ръка и казваш, искам да кажа две думи. Казай, Панчо, ето Панчо, иска и ще кажа. Искам да благодаря на Бога, защото последните няколко дена си признавам, боляха ме зъби. И то зъб, ухо и бъбрек болят най-силно. Обаче зъбите са здрави, няма и нищо. И викам явно, или дявол иска нещо да ме тормози, или съм сгрешил нещо и почнах да се моля, Господи, така и така, помогни ми. Обаче Бог ми казва, моли се за другите. Тези твои проблеми, които имаш, те ти се дават, за да видиш какво се случва на онези, които, примерно, ги болят зъби или имат други здравословни проблеми, каквито и да е проблеми. И, ама не да се молиш 5 минути, молиш се часове наред. 2 дена не пуска. И аз викам, подчинявам, каквото и да се случва, лекарства няма да пия категорично. Това е, за да ми изостри внимание. И всичко мина. Обаче се почувствах много силно удовлетворен. Защото на молитвата и на молитвите, повечето молитви, които произнесах, понеже знам проблемите на хората, вярвам, че е отговорен. И благодаря на Бога. И колкото пъти са се случвали такива неща, защото това не е до пръв път, даже съм си издувал при здрав зъб, Бог ме изцерява и как да не му благодаря, и как въобще всичко това, което се случва, е прекрасно. Точно изпитанията дават увереност и сила. Благодаря на Бога. Бъдете благословени. Друг, някой, ако иска думата, кажи страйно. Днес ми се обади Таня, която е в Германия в момента. Аз съм я записал. Да, снощи се има немощ, болки по цялото тяло. Всичко е минало. Минало? Да. Слава на Бог. Благодари на Бог слава за изцерението. Добре, слава на Бог. Ами има и нападение, има... Кажи им, брат. По-силно мога. Не го снима. Които са водени от Божия дух, те са Божии синове. Свършвам така? Не те чувам. Които са водени от Божия дух, те са Божии синове. Да. Ти даде примери за хора, които имат видения, откровения, водени са чрез обстоятелства. От другия дух. Не, ти даде примери, че това са хора водени от Божия дух, аз поне така направих. Нали така? Да, които са водени от Божия дух, са синове и дъщери Божии. Не са ли водени от Божия дух и тези, които четат Светото Писание и са водени от Него, съобразяват живота с Него, защото Той е Бог вдъхновен? Аз не разбрах. Които? Те понеже и в... Които четат Светото Писание. Моля? Да, да. Не са ли водени от Божия дух и тези, които се четат Светото Писание, понеже Той е Бог вдъхновено и съобразяват живота с Него? Ако се съобразяват с Божието Слово, рано или късно ще ги поведе Божия дух. Иначе, ако останат само да четат, нали, и да се съобразяват, добре, ще получат награда съдния ден. Но Господ иска ония, които познават писанията, да ги занесат на други. Тоест да останат служители. Защото това той призовава и казва, нивите са озрели, обаче работници малко. И той иска работници. Тие, които четат Словото Божие и го изпълняват. И се стараят да живеят. По този начин той ще им даде и служение. И те трябва да съгласат на това служение.
колкото и да бягат. Един пример има, това е свети Ефрем Сирин, който чете писанията и изпълнява точно писанията и живее точно по Божието Слово. Обаче не иска да служи на Бога, не иска да се занимава, не иска да става епископ, не иска да става какъвто и да е. Обаче идва свети Василий и свети Василий трябва да го кръсти във вода. И когато го кръщава във вода свети Василий, той започва да говори, свети Василий знае гръцки език, но знае и сирски или сирийски. И той говори на гръцки, се моли на гръцки. И тогава свети Ефрем Сирин започва да разбира гръцки език. И Господ го кръщава със Святия Дух. И той говори на гръцки, на свети и почва да си говорят на гръцки. И Святия Дух му казва, че го избра за служител, а той не иска да става служител. И какво става след това? Ми става служител. Много хора, които не искат да стават пророци, стават пророци. Които не искат да стават служители, стават служители. А много, които искат да стават, нищо не става от тях. И Господ казва, разтичали са се, без да съм ги пращал. Разтичали са се, без да съм ги пращал. И затова, когато Господ праща некои, той се дърпа, не иска да отиде. Но той казва, отивай и му кажи. Иди му кажи, защото кръвта му ще изискам от главата. И трябва да отидеш да му кажеш. Много ми е неприятно, но трябва да ти кажа това, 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 това. И затова тия, които четат Божието Слово и го изпълняват, каквото и да предприемат, има обещание. Ще имат успех, където и да отидат, каквото и да правят, тия хора ще имат успех. Тия хора ще имат успех. А в крайна сметка, Господ ще дойде и ще им каже: радвай се, ти спечели вечен живот. Това е крайната сметка, вечният живот. Но ония, които искат да служат на Бога, трябва да бъдат кръстени. Трябва да бъдат водени от Святия Дух. Защото иначе те влизат в духовна война. Те влизат в духовна война. Трябва да седна един ден и да напиша всички ония неща, които Бог ме е предупредил за лъжите, за хитростите на антихристите, на лъже учители, на лъже пастери и така нататък. Един ден идват трима младежи дома и казват: идваме да се помолиш за нас. И Святия Дух ми казва: лъжат и тримата. Пратени са от еди коя си църква. Пастера ги прати да те изпитват. Кажи им, че ако не са болни, кой каквато болест каже, че има и лъже, тая болест ще се лепне на него. Трима млади мъже от една църква. Те се спогледнаха тримата, гледат се и се чуват какво да правят. И по едно време, така най-якия баитина, вика: добре, да започнем с мене. Какъв ти е проблем? Болят ме краката. И той: коленичи, викам тук. Коленичи в стаята там, в кола ми. И аз казвам: Господи, болят ли го краката този човек? И той почва да писни: оле, моля ти се, краката ми заболеха, някой ми мръзва краката. Отворих им вратата и викам: момчета, айде, кажете му на тия, той, който ви изпратил, че номера нема да ми. Как щеше да ме подведат и да ме... Нема да стане. И то не е единствен случай. Не е единствен. Аз този пример ви го казвам. Святия Дух ще ви помага, ще ви предупреждава. Отде да знам аз? Аз съм ви го казвал тук. Праща специален човек от контраразузнаването на България. Капитан Рангел Величков. И го назначават работник моята бригада.
Този работник трябва да го научиш, да го обучиш това, което ти знаеш, той да знае. Директора ми каза, аз му казвам, ако не го мързи, ще знае всичко, което аз знам и ще може, което аз мога. Но ако го мързи, нищо няма да стане от него. А ако работи, ще успее. Кой ми каза на следващата нощ? Новия работник е капитан от контраразузнаването. Пратен е лично за теб. Кажи му, че ако не се покая, ще умре от инфаркт. Защото е извършил вече две убийства. И третото е планирано мен да ме ликвидира. И аз му казвам. Случвало ли ви се да сънувате сън? О, много пъти съм сънувал и даже сънищата ми показват. Ето той му показва сънища. Ами и аз ви сънувах. Така ли? Ха! Аз вярвам сънища, ама на вашия Бог не вярвам. Е, не, аз му казах. Викам, аз сънувах сън, че вие не сте монтьор, аз сте капитан от контраразузнаването. Ха! Аз на сънища вярвам, но на вашия Бог не вярвам. Така ли? Ама нашия Бог ми каза, че сте извършили две убийства и ако не се покаяте, ще умрете. Ха! Така ли? Значи и он е умрял. Той си, и он е умрял. И какво става? Значи, отде знам аз. Докладвам държавна сигурност. И те казват, глупости. Той е човек на ЦРУ. Те са му казали, че откъде ще знае един мърлил там един монтьор в завод 6 септември, кои са служителите на контраразузнаването. Той е човек на ЦРУ сигурност. И почва война срещу мен. Ние знаеме, че ти служиш на чуждо разузнаване. Служа? А кое? Али, полковник Владимиров, на кое? Викам, то не е от тая планета. Глупости! Ами не е от тая планета. Ето, това е Божието разузнаване. Аз съм го изживял това, говоря го пред Амбона. Говоря го пред Амбона и това не, са, това не е единствен случай. Един, двама, трима дойдоха дома. Аз съм християнин. Така ли? Къде ходиш на църква? В католическа. А да ме заведеш в католическа. Ама не, сега имам двама такива студенти и не ходя на църква, защото може да ги изгонят от университета. Николе, иди кажи на твоите господари, че твой номер не може да мине. Защото има Бог. Моя Бог е присъствал там, когато той, който ти е казал да дойдеш да ми кажеш, че си християни, и ви е чул. Той си изчерви да го нема. Следващия. Аз съм син на православен свещеник. Яда пържоли и баща ми ме причистява. И той Никола. Николе, кажи им на уния, дето са те пратили, че номера няма да видя. Трети човек. Как става така? Ето, разбирате ли, че е необходимо да бъдеш ръководен? Еми един, два, три, четири души идват да ме заблуждават и да ме мамят. Да ме измамят. И никой не може. Защо не може? Защото Господ ги разкрива. Защото Господ е там. Когато те съвещават, Той е там. Той ги слуша. Какво говорят и какво правят. И сега, като ме видят тия хора, нали, които са ми правили номера, които са ме... Аз бех предупреден, че ще ме нахранят биологическия факултет, ще ме нахранят с изотопи и ме нахраниха. И аз се подух целия. Това, дето говорят сега за тоя Павел. Краката ми беха толкова, като на слон. Ръцете ми беха се подули. И сега той, дето ме нахрани, като ми виде в трамвая, влезна в трамвая, като ми виде, е така каза, скочи, като побегна по тротуара там и чакай, бе, чакай, не бой се, бе.
Защо бяга? Той се чуди, че съм останал жив. Ема ето, жив съм. Жив съм. Не знам дали е жив още, но много добре знаят, нали, ако ми слушат тия ченгета от държавна сигурност, че са го направили там. Другото е, че пред вратата ми се опитаха да ме ликвидират с инсценирана автомобилна катастрофа. Как щях да се спаса от тая катастрофа? По никакъв начин. Щях да ме смажат. Но е от тук до вратата, колата стои на улицата, работи от тук до вратата. И аз чувам. Колата, която е на средата, на улицата, е тук на ухото си, дясната страна. Чака теза да те убие. Колата се подига и лети срещу мене. И аз знам. Лети срещу мене и когато стигна до стола, аз почих на тротоара. Защото знае. И тя по край ме пропуча. Какво е това? Воден, предупреждаван от кого? От Святия Дух. Предупреждаван от Святия Дух. И те знаят, те много добре го знаят това, но не могат да го повярват. Те вярват, че има някой, който ме поддържа, че имам връзка с Церево, че имам връзка с някакво разузнаване, Щази или някой, може би си мислят, че с Мосад имам връзки там, нали? Говориме си с тия, молиме се за Йосиф от Израел. Хората се обаждат, молиме се за тях, не ги знам, не ги познавам. Дойдоха, тук молихме се, нали, за тях. Но те си мислят, той има връзка с Мосад. Откъде? Откъде ще знае тия работа? Откъде ги знае? Не ги знам, ама Господ ми ги диктува и казва, това е истина. Това е, такъв е този човек. Не му вярвай. Той, дето идва у дома ти, е лъже учител, лъже пророк. Лъже пророк. И той идва, сваля си жапката и казва, вчера бех на Искара за дърва, застана един ангел пред мене, грамаден, с бели крила и казва, Величко, взимай влака, отивай в младост в дома на Петър Велев, иди му кажи това и това. И аз казвам, и добре, кога стана това? Ми вчера, вика, бе. Вчера. И вчера ти идва ли тук? Ми идваха, ма теб те нема. И ангела не зна ли, че ме нема, ами да те оставил да си набереш дървата. Ама вика, не знам. Не знаеш ли? Знаеш. И аз си сложих сега ръката на сърцето. Ще паднеш като Анан и е сапира. Кажи истината. Брат Петре, моля ти се, прости ми, прости ми, прости ми. Какво бе? Прости ми бе. Абе тия жени от църквата ме накараха вика да излъжа. Пророк, жените са го накарали да излъжа. И каква беше задачата? Да дойде да ти кажа. Бог ти заповяда да се ожениш за Снежана. Една Снежана имаш. И викам, така ли ги жените вие? Бог ти заповяда и той не отива и се жена. Айде, давай. Ами сестрите казаха, да, той Петър Валет да го жени. Викам, стига и ходил сам там. Некоя жена се грижи за него. Пророк! Разбирате ли какво става? Е, трябва да ги напиша всичките тия неща, където. Святия Дух ме е предупреждал. Кой ме е предупреждал? Кой? Кой ме е предупреждал? Святия Дух. Не му вярвай. А на друг казва, вярвай му, довери му, не бой се. Не бой се от него, който и ще да е. И затова имам основание да се радвам, че Господ ме е ръководил. Но един ден се моли, кой има право да полага ръце, и аз ви го казах един път, и да помазва. Оня, който някога е бил кръстен със Святия Дух, някога има право да помазва. Защото това кръщене преди 50 години е останало.
Той, който е кръстен, Святия Дух е запечатан. Той е запечатан за вечността. Той може да е спрел да говори на езици. Спрел е, защото се е оплашил, че са му казали, че тези езици не са от Бога. Или просто се е занемарил. Обаче той е запечатан. Той е запечатан, той не може да бъде отпечатан. Той е запечатан със Святия Дух и за деня на изкуплението не оскърбявайте Святия Дух, с който сте запечатани за деня на изкуплението. И когато дойде това изкупление, вие сте запечатани. Господ ни познава, всеки един от нас. Той ни знае. Печата е върху нас. А има хора, които са запечатани с духа на Антихриста. Ето тия, които ви казах, че са идвали при мене, за да ме подмамят, за да ме изложат. Господ ми показа, че те носят печата на Антихриста. Без да са имали чипове и без да са им слагали печат. Те си носят печата на Антихриста. Тие, които хулят Бога, тие, които изопачават писанието, те си носят печата, те са запечатани. Кой ги е запечатал? Духа на Антихриста. Сатана ги е запечатал, те са негови хора. Магьосници, гадатели, врачки, лъже пророци, лъже учители, запечатени. Жалко за тях, но Бог им дава шанс и на тях да сключат мирен договор с Небесното царство и тогава стават Божи чада. От слуги на дявола стават слуги на Бог. Добре, ще се молим. Кажи, брате. Сега, нали ме разбрахте? Такъв човек, който чете Словото Божие и го изпълнява, нали, без да има разни служения и така, или да бъде ръковод. Този човек, като чете Словото Божие, нали, брат Тихо, мире, трябва да изпълни това, което казва Божието Слово. Да се роди отгоре. Нали, това казва Божието Слово. Трябва да се моли за новорождение. Като чете Божието Слово, ще стигне до Евангелието от Йоанна, където казва: аз си отивам и ще ви изпратя друг утешител, който с вас ще бъде. Ще измоля от Отца и той ще ви изпрати другия утешител. И предупреждава да не се страхуваме, да не се притесняваме, защото той няма да ни даде, нали, лош утешител, а добър утешител. Какво да го направим? Ами да го приемем. Ние трябва да го приемем. Нали? Ето, изпълняваме Словото Божие. И след това, също това Слово накрая казва: идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Ето това е Негова заповед. И ние тая заповед трябва да я изпълняваме. Ние трябва да отидем при хората и да им кажем: аз съм християнин. Когато стане дума, или ни поканат на имен ден, или на рожден ден, или на сватба, или на кръщене, или където и да е, отидеме и стане дума, някой почне, говора се върти, разговора за президенти, за министри, за генерали, и говора ще стигне, разговора до, непременно до, има ли, няма ли Бог, има ли Евангелие, няма ли. Тогава е моето и вашето време. Може ли да ви кажа? Да, аз съм християнин. Аз вярвам така ли? Вярваш. Браво, то само бабите вярват. Не са само бабите, и аз вярвам. Защо вярвам? Защото опитах, усих и видях, че Господ е благ. Казваш и си млъкваш. Ето, тия хора отиват на друго место. Друг им казва. Трети им казва. И те се замислят. Тега, чакай бе, аз ти съм най-мъдрив. Тия хора вярват. И това е лошото, че ние християните, казва, коли че сме се капсуловани. Християните сме се капсуловани в евангелските църкви, в домовете, а Бог иска да отидем да кажем на хората: ей, хора, покайте. И сега,
Те се смеят на Тодор Диамандиев, брат точно с една китара, отишъл там от Южния парк, посвири малко, почва да говори на хората, събрали се, слушат. Дойдоха викано, ей, я малквай, я се малква тук, хората да дойдат тук да почиват, не да им проповядваш. Има хора, които искат да слушат. Ти като искаш да почиваш, е, там няма да ме чуеш. Защо е дошъл? Защо реагира? Защото дявола не е съгласен. Така че, брат Тихо, като четеме Словото, наистина, ако го изпълняваме, ще трябва да бъдем новородени, ще трябва да бъдем кръстени, ще трябва да отидеме и да проповядваме. Ако го изпълняваме, това значи изпълнение. Първата заповед е идете по целия свят. И, нали, има други заповеди. Да възлюбим ближния, да обичаме Бога, да обичаме ближния, както себе си. Да бъдем щедри и така нататък. Казвай, брати. Точно за това е. Втория стих, аз ще прочета протестантския храм, да, той е същия. Това е. Защото законът на животворящия дух ме освободи в Христа Исус от закона на греха и смъртта. Аз само уточнявам, ако нещо бъркаш, ще ме поправи се. Закон това означава нещо поставено, основно което ще има от Бога, то е вечно и състои от определени заповеди. Законът на живота, смятам, че това е Христовия закон, който двете заповеди, най-главните, да го питаш там един от това, са да възлюбиш Господа и ближния си. А има още други, преди малко казал, една, нали, да проповядваме името, има и други неща, даже този, ако знаеш да правиш добро и можеш да го направиш добро, пак е грях. Това е пак влиза в тази заповед на Христа. А пък закона на греха, разбира се, това е закон на Моисеев от Стария Завет. С неговите 10 заповеди. Бърка ли нещо? Не го бърка, защото апостол Павел казва, че законът е чист и съвършен. Но законът е слаб в човека поради греха в нас. А не, че законът е лош. Какво лошо има в това, не кради. Не кради. Обаче естеството на човека е такова, че взима си от ТКЗ-то, взима си от предприятието, взима си от комшиите. Ето, една, примерно, вървиме ние с една група християни и казвам, брат Петре, ми това не е грех да си откъсна една ябълка. А викам ти, не е грех. Ама ние сме 10 души, като откъснем по една ябълка и мине още една група християни откъснат още по една и на човека дървото отиде. Ето за една ябълка. Нема, викам, да те убие човека за една ябълка. Но е грях. Не пипай, това е чудо. Друг е въпросът, ако там е собственика в градина и казва, Чичо, може ли да се откъсне една ябълка от твоето дърво? И той ще кажа, откъсни си, няма проблем. Обаче късаш ли без негото знание, крадеш. Това естеството в човека е да вземе от чуждо. Законът е съвършен. Не пожелавай. Не пожелавай. Край. Ама ние пожелаваме. И пожелаваме. Много работи пожелаваме. Особено сестрите. Тия големи магазини сега, като тръгнете по магазините, тук това било много ефтино, 50% намаление, онова па 70% намаление и после като го занесе дома и вижда, че същото намаление, няма никакво намаление. Ние бехме в Египет, там и намаление 50% на едно кожено яко. И там един пазари се да вземе якето, взема якето. Отидахме ние в зарадба се кожено яка, не знам колко долара го взема, радба му се вечерта. На друг ден отиваме в един магазин там, нали, същите якета на същата цена. 50% намаление. И това го правят и тук, и народа лети, айде 50% намаление. Какво е това? Ами, знаят, нали, търговците. Не е 5 лева, а е 4,99. И ти е 4, о, ефтино бе, ефтино. Какъв е това момент? Да те излъже, да те подмами. Така че законът е съвършен, но нашето естество е грешно. И затова законът става грешен,
чрез нашето естество. Ние го правим грешите. А закона си е закон, той е съвършен. Нали, един свещеник, давах го по телевизията, казва на един катаджия. Катаджията го спира и му казва, превишил си скоростта, кара си 100 км, 20 лева глоба. Чадо, нали, аз бързах, той казва, един мъдър човек е казал, бавно бързайте, за да стигнете на време. Тия дето много бързат, някой път не могат да стигнат. Еми, какво да правим? Добре, айде, ще си плата глобата, пак на тебе Господ ще ти прости. А той казва, дядо попе, ти не иска, вика, да ми простиш, ама аз ще помоля Господ на теб да ти прости. Първо, ти не прощаваш, а Господ прощава. И аз не те, закон, не те наказвам, а законът те наказва. Ако ти кажеш с нормална скорост, закона не може да те накаже. И аз това съм го опитал, нали съм ви казвал, за село Саранци. Господ ми даде сън, че на едно място стои една лавица и ме чака. А аз вървам пеша по шосето и като ме подгони лавицата, и аз избегах в село Саранци. И като стигнах в Саранци, тя легна до пътя и ме гледа и така ми се усмихва. И викам, аз сега ще я да я погала тая лавица, няма да ме ухапя. Защо? Защото през Саранци аз минавам с 50 км. И там тя няма власт да ме ухапя. Но по-надолу, там на кръстовището, минавам с 80, а то пише 60. Или с 100, и пише 60, и там лъва ще ме ухапя. Лъва ще ме ухапя. Защо? Ами, защото нарушавам закона. И какво е виновен сега закона? Какво е виновна табелата там? Нищо не е виновен, аз съм виновен. Грехът в мен е виновен, че нарушавам закон. И Господ ми показва, че там ще ме ухапя лъвица. И може и да катастрофирам. И затова спазвайте правилата за движение по пътища. Това съм го чул. Спазвайте правилата. И един брат ми казва, брат Петър, какво си писал в този мирен договор? Правилата за движение, една точка, като пешеходци и водачи на моторни превозни средства. Нарушавал съм правилата за движение по пътищата като пешеходец или водач на моторно превозно средство. Какво си го писал това? Ами ти не си ли го нарушавал? Е, кой не го е нарушавал? Еми, кой не го е нарушавал, няма проблеми. Той, дето не го е нарушавал. Но ти си го нарушавал и аз съм го нарушавал. Какво трябва да правим? Господи, прости ни! Нарушавал съм правилата за движение по пътища. Нарушавал съм и като пешеходен. В Германия отиваме на светофар. През нощта, в 2 часа минаваме там, в Дрезден ли бехме, в Лайпциг. Червен светофар. Един германци идва там, ние минахме на червено, те застанаха там и си чакат. Ние си минахме, защото от никъде няма движение. Обаче светофар е червен. И ние през нощта праз минахме от другите. Обръщаме се, те стоят, германци ни чакат. Чакат да им светне зелено, хора. Абе, хора, няма движение. Има, няма. Ние трябва да чакаме. Закона за тях важи ли? Важи. За нас важи ли? За нас важи. И така, закона е станал грешен чрез грешната природа на човека. Закона е съвършен, Бог не може да прави грешни закони, лоши закони. Направил е добри закони. Но поради нашето естество, ние не можем да се справим с закона и затова дойде благодата, за да ни даде сила да се покаяме, да се променим и за напред да спазваме законите. Така че брат Христо спазва и закона за движение по пътища. Ти, понеже и Панчо, сте участници в движението. Защото тия, които
въртат велосипедите си мислят, че те не са участници. Участниците и глобите се отнасят и за вас. Добре, забавихме се. Дай. Чета нуждите. Може ли да предложа аз една нужда? Кажи, Мари. Иска да предложа нужда, да преди да после ще забравиш. На жената, която бяхме говорили, почина вчера. Кой? За жената, тази, която ти казах, Търговище. Да, е починала. Почина. Дъщеря е вчера на погребението, като се спъне на стъпалото, отиша да даде цветя и си изчупи лявата ръка. Точно ли сега ми намери? И ми вика, то така се е случило. Бог да й помогне. Да не се молиме за нея, да. Вижте какво. Моля се дъщеряна. Един ден говорех със свещеника долу Камарци и той беше ходил в кръчмата на благовестта. И беха го намразили там пияниците и той беше го подгонили до дома, вика скриме тук, че ме заплаши, ще ме убият. И той ми каза, опитвам се да благовествам, опитвам се да говоря за Бога, не ме слушат. Но когато некой от техния дом почине на погребението, слушат. Тогава слушат. Тогава са готови да слушат. Защо? Защото тогава техните сърца са разорана почва. Преди това са камени стъпосли. Ще отидеш в кръчмата да му говориш да не пие. Той вика, бе, аз се разкарвам тук. Ти ще ми кажеш какво да правя. Или да не пуши, или нещо друго. Когато човек минава през страдание, тогава е разорана почва. И затова страданията сега ги отвърлят. Маса пастири отвърлят страданието. Не, няма страдание, ние нямаме никакви страдания. Обаче православните богослови говорят, че за да стигнеш до истинското покаяние, ще трябва да минеш през страдание. Минаваш през страдание. Майка ти, баща ти е починал, роднината, мъжът ти, детето ти е починал. И тогава разбираш, че суета над суетите. Това, дето си летял и си мислял, ти си и нема друг, тогава разбираш. Но до тогава не ми говори за Бог, не ми говори глупости, не ми говори. Но там, на погребението, и аз бех на моя съсед, почина майка му, много добра сестра Венка, и свещеники се обърна към синовете. Момчета, към дъщерите, към синовете, към внуците. Ще дойде време, когато аз, свещеника, ще легна в този ковчег. Ще дойде време, големия син да легне в този ковчег. Ще дойде време и малкия син. И всеки един от вас ще легне в този ковчег. И те слушат. А иначе не иска да го слушат. А сега слушат. Защо? Защото вече са разорана почва. Но, казвам ви, живота не е до тука. Тялото ще отиде в смъртта, в гроба, а личността продължава да живее и да съществува. Ще дойде време, когато тялото ви ще бъде тук, но вие ще се срещнете с майка ви. Ще се срещнете. Ето, ето го благовестие. И така във Влака говорихме и той казва, бе, кметицата, сина й катастрофирал при Бусненци, ударил там в една топола и загинал младо момче. Стоян, че много добро момче, той ме уважаваше мене. И на погребението кметицата го попитала, отче, има ли някаква надежда за сина ми? Има ли някакъв задгробен живот? И той казал, е сега четах преди малко. Не искам, братя, да не знаете, за да не бъдете без надежда като невярващите. Ема аз съм невярваща. Еми, за да имаш надежда, трябва да повярваш. Е, какво да направя? Ами, обади се на клисарката там да ти намеря едно евангелие и тая клисарката ми се обажда.
И вика, абе, кметица да търси нещо Евангелие, може да намериш едно Евангелие. Веднага ще и намериме едно Евангелие. Веднага. И пратихме едно Евангелие на кметицата да чете, за да види и да прочете тия думи. Не искам, братя, да бъдете като невярващите, които са без надежда. За тех няма надежда. Ужас. За съжаление, говориме ги тия работи, защото са истина. Обаждат ми се от Търговище, обаждат ми се от Димитровград, нашия свещеник казва глупости, не виждаш ли къде ги хвърляме там, какво възкресение. Горко им на тия свещеници. Горко им, не виждаш. Аз обаче вярвам, че ще има възкресение. Че като затворя очите, няма да умра. Умира тяло, умира дрех. Отиват в пръста. Душата отива при Бога. И ще ни посрещнат там. Вярвам. Сега, понеже, нали, говорим и за пастири. Какво да кажа за Георги Тодоров? Какво да кажа за Харалан Попов? Аз вярвам, че те са горе при Бога. Защо? Защото Господ ми откри, без да знам, че Той е починал. Небето посрещна с арфи пастир Георги Тодоров. И след два дена научих, че Той е починал. Небето го посрещна с арфи в небето. Небето го посрещна с арфи. Така е. И затова не има страшно. Преголяма скърб не трябва да се предава на преголяма скърб, ако си отива някой наш роднина. И си заминава. Той си отива при Бога. Ако е вярваш, ако не е вярваш, тогава настава мъка. Тогава е мъка. И така продължаваме да чета тия бележки. Господи Исусе Христе, моля те, спаси моите родители, дай ми целени, откри им се като жив Бог. Помогни им да приемат Божието ти Слово. За авторитет, отвори духовните очи на сърцата им, дай им нов дух, нов ум, ново сърце. Освободи ги, Боже, те моля от всякаква демонична опресия. Премахни, Боже, и пелената. Премахни, Боже, пелената от техните умове, разруши неправилните крепости в техните умове. Помогни им да се новородят. И ако е Твоята воля, помогни им да получат и кръщение със Светия Дух и огън. За моя татко и майка се смени, Боже, помилвай ги, докосни ги с Твоята десница и ги излекувай съвършено според Твоята Божия воля и за Твоя прослава, брат Веско. Амин. Тая молитва да възлезе пред лицето на Бога. Да се молите за мене, Мария, за премахване на нечисти духове. Да се молиме, Мария, да се махат тия нечистивци. Момчето купил да си книга за извънземните. Може би и още който му напада. И черепи има в книгата, ама не мога да ви кажа, аз обичам да рисувам извънземните. И това е. Огледай къщата си, да немаш някакви гносоти в къщата си, нещо нечисто. Ама нема, като дойдем и ще виж да ни нема. Всички казвате нема. И като идеме по една торба с мерзост. Да се помолим Господ да опази Зарко от всякакво зло и да го срещне с вярващи хора. Аз вярвам, че той вече го е срещал
но нека пак да го срещне. Да се помолим Господ да прояви милост и да разреши проблемите ми, сестра Йоана. Амин! Господ знае вече тия проблеми. Да се помолите за мене, Господ да ме изцери от алергия и за майка ми костите и ставите, брат Николай. Милост за сестра Цветанка. Молите, Господи, освободи и цари Николай от тая алергия и сестра Цветанка да и цариш костите и ставите. Има болки в костите и ставите. Ще се молиме, но и тя да се моли. Молете се и вие и гонете. Болестни, зли духове, напуснете тялото ми, напуснете костите ми, напуснете ставите ми в името на Господ Исус Христос. Молете се и ги гонете тия нечестивци. Немат власт и дял над вас. Сестра Мария и Тервел молят църквата и Бог да се смири над домът им. И главоболието на сестра Мария и кръвното, Бог да ви благослови. Амин. Милост за сестра Мария, за главоболието и кръвното. Господи Исусе Христе, помогни да бъде сполучлива операцията на изкривената носна кост на внука ми Иван, 33 годишен. Благодаря, милостиви Боже, сестра Верка. Амин. Има такива операции. Не се бой. Предлагам сестра Евгения за пълно освобождение от депресия. Тя едва тук и се молихме. Сестра Петя е тук между нас за съвършено изцеление, за стопяване на туморното образование, Господ да го изгори, да го направи на прах и пепел. Да се молим за Калина от Балчик. Господи, милост за Йосиф, съпруга, който е парализиран. Молиме те за Невена, Господи, от мултипълна склероза. За Явор от САЩ, попаднал му мирния договор, да се молиме за спасение на целия му дом. Добринка в Италия, рак на бедрото, дясното бедро. Антон, съпруга е с отрязан крак. Димитър от Ботонец, да се молиме да свали килограмите. Благодариме на Бога, помогнал му е да захвърли цигари. За Кресимира от Левски Ге, много е зле, горката едва му се движи. Ако може некой да я посети, да й помогне малко. Молимите и за Иван, дали да се ожени за разведена жена. Павел, отуци на краката. Таня от Пазарджи. Таня от Германия, болките по цялото тяло са изчезнали. Мирослав в Германия е по-добре, по-спокоен. Не е отишъл на химиотерапия и мисля, че за това е жив. Настояват след като го оперираха, след като вземаха биопсия и казаха, че не е рак. Сега обаче след няколко месеци казват, било е рак, трябва да те оперираме втори път. Или трябва да те сложим на химиотерапия. Било е рак. Какво да правим? Нищо не мога да му кажа. Той решава. Не мога да му кажа, не отиваме на химиотерапия. Обаче казвам. Билка. Митра. Димитър Димитров. Красимир Павлов.
Нали? Тук се молих. Знаете, долу го видях. Бог го и цели. Парван. Тия хора отидаха на химиотерапия и умреха. Савка Шипкова, Павлина Барковска, 7 души. Един живя 10 години, тя живя, отиде на химиотерапия и си замина. 2 години живя, отиде и си замина. Той 4 месеца живя, отиде моя приятел Димитър, той го познаваше, Димитър Димитров. Оправи се, оздравя, напълня на една химиотерапия, отиде, възпаление там на аор, на храмопровода, сърцето и там, на химиотерапия. А ние му викаме да Димчо. Абе не отивай бе, бе, моля ти се бе, остани бе човек. Не, аз имам доверие на медицината. Не съм против медицината, нищо не разбирам от медицина. Нищо не разбирам от химиотерапия. Това са фактите. Това са факти. Това са факти. Добре, казвайте вие, ако имате нужда и да се молим. Така, кажи, брат. За мен се помолим, ако може, за здраве на дух, душа и тяло и за освобождане от сексуални духове. Амин. Сестра Ваня. Фихко, какво прави? Точно за него искам да кажа, че той още е в безсъзнание. О, о, ама той е в безсъзнание. Аз мисля, че само ръка или нещо има. Два месеца прави днес. Два месеца е безсъзнание. Да се молиме за този човек, Фико, той е да иззет. Господ да го два месеца. И Господ да го дигне. Да го вдигне. Нищо да мърда ни ръце, ни крака, нищо. От време на време само се отваря очите. И толкова. Добре, да се молиме за Фико. А за сина ти нещо иска да кажеш? Да, видях го в съня си, брат Петре, че между мен и него имаше една врата, която беше остъклена, така голямо стъкло, като холна врата. И той стоеше на вратата срещу мен, така и ме гледаше в лице. И така завърши съня, който спомена. Но аз не съм добре с черния дроб. Преболедувала съм хепатит. И аз усетих, че по едно време много ми беше лошо и виках на дялото, за който се грижа там, гледам един възрастен човек на 90 години. Викам, дяло, добри, и то аз май, че съм загледан вече, защото нещо никак не съм добре. И не съм знаяла, че съм болна от такава болест. Но нещо ме подбуди да отида да си направя изследване и се оказа, че дробът ми е омъзнен страшно. На 1200 и не знам колко омъзняване процента. Там доста била около 40%, казаха докторите, искаха да ме оставят в болница, но аз вече се чувствах по-добре така. Та, искам да благодаря на Бога, че даде ми Господ сън по това време, виждаме една златна колесница, като идва точно срещу мен. Аз се молих Богу така непрекъснато, вика, Господи, много ми е лошо, не знам какво ми е, много ми е лошо. Виждаме една златна колесница в сън, като идва към мене. В тази колесница имаше мъж с златни дрехи и с златна корона. Кой беше, не знам, какъв беше, не знам. Но дойде тази колесница до мен, пред мен, извърте се така надясно и чакаме малко да се кача и аз не исках да се кача и той си да мине. Е, значи от миналото е. Да, благодаря на Бога. И после като отидох и направих изследванията и ми казаха на скенер и ми казаха, че положението е много сериозно и така. Ще се молиме, ще се молиме. Добре, милост Господи страна. Милост за сестра Петя от Пазарджик, за пълно изцеление Господ да стопи това образование, да го направи на пух и прах. Милост Господи да се изправи. Господи, моли се за нас. Съгрешаваме, Господи, искаме да не те оскърбяваме, души святи. Ето чудно слово си ни изпратил чрез апостол Павел. То е адресирано до римляните, но то се отнася и за нас. Няма никакво осъждение за уния, които живеят по дух и които са в Христа Исуса. Затова те молиме, помогни ни да ходим, да живеем по дух. Помогни ни да се отърсиме
от всички дете изкушени и съблазни на този свят, който преминава, а Бог остава вечен. Помогни ни да опазим вярата до край. Помогни ни, Господи, да се очистим от неправдите, от беззаконията, от наследствената обремененост. Всичко, което ни отделя от Теб, да бъде премахнато и ние да дойдем в общение със Святия Дух, да бъдем директно ръководени от Святия Дух, защото тогава, когато биваме ръководени от Святия Дух, тогава е пълнота от радост в живота ни. Амин. Молиме Те за операцията, Господи, на внука на сестра Верка, Иван. Предстои му операция. Тази операция да бъде сполучлива. Амин. Господи, аз съм минал през такава операция, чупен ми е носа. Операцията беше сполучлива. Благодаря Ти. Благодаря на лекарите, които ме оперираха. Алелуя. Моля Те и операцията на Иван също да бъде сполучлива. Амин. Молиме Те за сестра Евгения, освободила от депресията, да бъде напълно свободна. Господи, между нас сестра Петя от Пазарджик, която е с рак на дебелото черво. Господи, милост, невъзможното за човеците е възможно за Тебе. Молиме Те, Душе Святи, докосния. Докосния, Ти си тук, на това място, в Божия дом. И затова Те молиме. Тя е дошла тук да се помолиме за нея. И ние Те молиме да я докоснеш, да я изпълни със силата си и да изгориш това образование. Да се превърне на прах и пепел това образование. Тя да бъде изцерена и каквото ти е съгрешавало от малко момиченче до днес, да бъде очистена и освободена от всеки грех. Господи, благослови, моля Те, дъщеря й, зети, внуки, Господи, роднините и близките й, помилвай ги и благослови ги. Милост за Калинка минава през тежко изпитание, нейния съпруг е обездвижен. Господи, смили се за нея и помилвай я. Молиме Те за Невена и цария от мултиплената склероза. Невъзможното за медицината и човечеството е възможно за Тебе. Господи, молиме Те за Фико, зетя на сестра Ваня. Той е в безсъзнание. Моля Те, Господи, върни го. Върни го в съзнание. Господи, аз съм свидетел на сестра Кети. Беше получила инсулт. Един месец беше в Пирогов в безсъзнание. Закараха от дома. Тя е била в безсъзнание, не е могла да говори, но тя е чувала думите на лекарите. Доколко дали е била в безсъзнание, щом е чувала думите на лекарите, които са казали: направихме всичко възможно, нищо повече не може да се направи. Сега да изпишеме да си умре вкъщи. И когато я посетихме, тя не можеше да говори, не можеше да мърдне. Молихме се на другия ден, тя беше отишла на църква. Господи, тя живя дълго време. Един ден ме срещна на пазара и каза: брат Петре, помниш ли ме? Как да не помня, бе, сестро? Не, бе, друго те питам. Помниш ли ме в молитва? Бех я забравил, не се молих вече за нея. Моля Те, Господи, и за Фико, това, което направи с сестра Кети, направи го и с Фико. Амин. Да се събуди, да стане и да прослави името Ти. Молим Те, благослови брат Явор в САЩ. Ти знаеш от какво има нужда. Смири се на Добринка, Господи, в Италия има рак на бедрото. Стопи това раково образование. Тя е наша сестра и в Италия. Господи, помилвай я.
Благослови Антон съпруга и той с един крак. Помагай му, Господи, но е жив християнин. Смили се над Димитър от Ботонец. Помагай му да свали килограмите. Смили се за сестра Красимира от Левски га. Господи, в немоще, сама е. Милост, Господи. Молиме те за Иван. Ето той предлага тая нужда, но само ти знаеш, Господи. Не може да давам съвети нито ние, нито който ни дае, освен ти. Ти му дай съвет как да постъпи в тая ситуация. Да. Молиме те за брат Павел, който е в тежко състояние, да. Краката му са оттекли. Господи, цари го и възстанови и премахни отоците. Молиме те за Таня от Пазарджик, тя е с инсулт. Лявата страна е поразена и цари ръката, и цари кръка. Молиме те за Таня в Германия за съвършено и царени. Молиме те за Мирослав, Господи, сили му дай. Премахни болките и в двата крака. И цари брат Мирослав. Молиме те за сестра Мария и Тервел, Господи, помилвай ги. Смили се за тях да настане мир в дома им. Господи, молиме те за брат Николай, който е между нас. Има проблем, има алергия. Той е дух на алергия в името на Исус, напусти брат Николай. Отивай там, където Бог те е определил място. Болесни, зли, духове, магиоснически, напуснете костите и ставите на цветанка. Вън, болесни духове, напуснете тялото на сестра Цветанка, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи, молиме те за брат Димчо, който много се е преуморил, но той подозира, че нещо се прави срещу него, има някакви нападения. И затова сега, като се съединяваме с Божия Дух, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядваме всички болестни, зли, нечисти, сатанински, магиоснически духове, напуснете духа, душата и тялото на Димчо. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте и не обреждайте други души. Господи, милост, Господи, смили се и помилвай сестра Йоана и разреши проблемите й, Господи. Дълго време се молиме за нея. Дълго време викаме към Тебе и чакаме отговор. Смили се и помилвай я, Господи. Молиме Те за Зарко, опази го от всяко зло. И помогни му да срещне вярващи хора, да познае истината, истината да го направи свободен и той да бъде и царен за слава Божия. Господи, молиме Те за сестра Мария. Ти знаеш, тя е по-добре, но я атакуват нечисти духове. Атакуват я и я лъжат. И я мамят и затова ние те молиме, Господи, да побързаш на помощ, да я цариш и да я благословиш със здраве и изцеление в Исус Христовите рани. Благодариме ти, славиме ти и те величаваме, Свята Тройце, и сега те молиме, мини от глава на глава, от сърце на сърце и цари ни от всяка болест и от всяка немощ. Мини от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и силата на Святия Дух да изгори всяко враже присъствие. Всички болестни, зли, нечисти, магиоснически духове, напуснете телата ни, напуснете душите ни, напуснете духовете ни, напуснете домовете ни, напуснете църквите ни. В името на живия възкръснал Господ Исус Христос ви заповядваме, махайте се от живота ни. Господи, ти знаеш, ако се правят магии, заклинания,
и се вършат нечестиви дела срещу християните. Ние те молиме да направиш всичките им клетви и заклинания нищожни, да ги сринеш, а тях да ги докараш до покаяние, за да не горат във вечния огън. Молиме те за братята и сестрите, които са болни, които са по болничните легла, които са в чужбина. Господи, ти ги познаваш. Молиме те за всички наши сънародници, българи, които са пръснати по целия свят. Благодарим ти, че много от тях се върнаха обратно сега в България, но други искат да заминат отново. Има и такива, които са в Холандия. Ние те молиме, Господи, за Божидар и Георги в Холандия. Помилвай ги, благослови ги, помогли им да се свестят, да се опомнят. Молиме те, Господи, за сестра Цецка и нейния син Антуанет, който е в Германия. Помилвай го там в Германия, бъди с него. Молиме те за Любомила и за Георги. Ето, негов колега е болен от рак, но не можем да влезем във връзка с тях. Помогни, Господи, да се свържим с Георги, да узнаем неговия колега, бащата на неговия колега, къде се намира, за да се срещнем и да се молим за неговото изцеление. Молиме те, Боже, помилвай ни и благослови ни. Господи, смили се над нас. Особено те молиме за сестра Петя. Отново и отново викаме към Тебе. Докосни се до нея. И цария, дай съвършено изцеление. Прослави се в живота й. Господи, помилвай я. Благодарим Ти за сестра Вяра, че е изцери от кашицата и изцери окото й. Благодарим Ти. Молим Те, Господи, за дъщерята на Теменушка Петя. Привлечи я към себе си, Господи. Привлечи я към себе си, за да познае радостта от спасението. За да познае радостта от изцелението. И тогава, Господи, знаеме, че тя ще скача от радост и ще прослави името Ти в голямо събрание. Освободи от това мъдруване, от тая философия, да философства. Помогни и да се опомни. Моля Те, благослови и помилвай ги. Слава Тебе! Молим Те за внучките и внуците на сестра Неджибе, целия им род. Боже, благослови сестра Ваня, благослови дъщерите й, благослови сестра Теменушка Таня, помилвай я, Господи, брат Веско, баща му, майка му. Ето, прочетахме това, което той желая да види. Баща му и майка му променени, новородени и кръстени със Святия Дух. Молиме Те за сестра Александра, на дъщерята на сестра Богина. Съвършено освобождение и цирение на духа, душата и тялото й. Молиме Те за Ралица, Господи, това момиченце от Пенесятната църква, която има проблеми. Молиме Те за тия младежи в Пенесятната църква, които са оплашени от това коронавирус и имат психични проблеми. Смили се на тях, помилвай ги, благослови ги. Молиме Те за брат Панталей и сестра Теменушка. Молиме Те за брат Христо, помилвай го. Техния син, укрепи го, пази го, да не се отклони нито наляво, нито надясно. Молиме Те за събранията тук, на това място, на брат Юрий, на брат Евгений. Молиме Те, Господи, помилвай ги, на брат Благой, ако се събират, помилвай ги, благослови ги, пази ги, защото вярваме, че Ти не гледаш на лице. Ти си тук на това място, когато ние сме тук, но си тук и когато те са тук. И затова те молиме да ги благославяш, да им помагаш. Моля Те за сестра Маргарита и за Ани. Господи, пази ги от всяко зло. Милост, Господи, за Виолета и за нейния дом. Милост за всички нас, за брат Христос, за малки, за Панчо. Моля Те за сестра Мария. Дай съвършено здраве и серение.
Милост за брат Павел, милост за Теодора, Господи помилвай ги. Моля ти за брат Кирил, за дома му, за сестра Елена, Господи благослови ги, за брат Виктор и семейството. Помилвай ни, Господи, бъди с нас. Ръководи ни, пази ни, Господи, слава Тебе. Бъди с нас и ръководи ни и пази ни. Молиме Те и за тази дреха, която символизира цялото. Тези дрехи, ние Те молиме тези дрехи да ги осветиш, Господи. Освети ги, Господи. Ето поставям ги върху Библията, върху Божието Слово. И Те моля тези дрехи да бъдат осветени и когато бъдат поставени върху телата, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Да бъдат изцелени братата и сестрите и да се прослави името Господне в живота им. Слава да бъде на името Ти. И сега желаеме, Господи, всички ние да се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во вече веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Света Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил сред пророци, петна свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Така, може да седнете. После ще се помолим пак за петка. За някаква операция ме забрави, за който отнася за внука на сестра Верка. Какво беше? Операция някаква трябва. А, внука на сестра Верка. Иван. Аз ще го кажа на брат Петър. Какво? Значи, едно дърво се мърна, брат Петре, клони без листа. Дърво без листа. Да. Не е сухо, ама... Дървото е истинско, но нема листа. Mm-hmm. Още се намира в вегетативно ли там състояние. Трябва да се разлисти, трябва да изповяда името Страверке, да каже
надявам се на Бога. Нали? Уповавам на Бог. Да го изговори. Важно е. Ако сърцето си повярваш и с устата си изповядваш, че Господ го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Ето. Вярваш, че Исус е Син Божий, изповядваш, че е възкръснал и се спасяваш. Да, казвай да. За сестра Петя ти поне два пъти се моли и на два пъти виждам така пред мене дървета, зелено трева, значи градина. Градина. И тръгва една ограда да загражда тая градина от такива дъски тъмно кафяви талпи. И първият път, като загражда, от тук са дърветата, тук пред оградата остана едно дърво. Първият път видях, че оградата продължава да върви да загражда дърветата, градината. Оградете, Томаси, разградения двор, нали знаете какво става? Влизат в градината кози, прасета и така нататък. Като се молим за тебе, сестра Петя вижда, че една градина се огражда, но остава още едно дърво да се сложи, една талпа, за да се загради градината, да не влизат там такива, нали? Да не влизат, никой да не влиза. Неприятели. Неприятели да не влизат. Да не влизат неприятели. А тия неприятели може да идват в главата ни, в мислите ни. Оградете се. Как да се оградим? Четеме Словото Божие и се ограждаме с Божието Слово. Тук пише така, аз трябва уповавам на Бога. Господ е силен. Ама това и това ще... Каквото и да ми се случи, оставям се в ръцете на Бога. Каквото и да стане с мен. Живея ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господне благословено. Знаете ли колко пъти? Един път от Стара Загора. Утре ще умреш. Брат Петре, сънувах, че утре ще умреш и много леко ще си преминеш, вика. Нищо няма да не забори. Живея ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господне благословено. Това беше миналото. Айде после друг сънувах, че умра. Айде път трети. Живея ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господне благословено. И всичко се пръска. Разбирате ли, защото тия мисли, като дойдат главите ни, и ние се паникьосваме, оплашваме се и правим работи, дето не трябва. И е така, сега, преди, аз ви казах, преди 10 дена ни беше. Умирам, не ми стига въздух, не мога да дишам. Един тунел, и пред него там един череп. И едва дишам, нали, и в един момент, нали, така, седнах на леглото ви. В името на Отца, Сина и Святия Дух, всички болестни, зли, нечисти духове, дух на смърт, вън от дома ми, отивайте там, където Бог ви определил място. Гледам часовника 2 часа, обажда се една сестра и казва, но ще скъл 2 часа, Господ ме събуди и каза, моли се за брат Петър. Тя почва да се моли и чува. Смъртта дойде и тя спира да се моли и се обажда да види дали съм умрял. Ама не съм. Не съм. Ама карам 86-та година. Може всеки ден да дойде. Е утре ли други. Живея ли, умирам ли? Господен съм. Амин. Господен съм. Важното е да сме в ръцете на Бог. И така, продължете, молим се, молете се за сестра Петя. Ето виждате, нали, между нас е дошла мимичка. Да и цели Господ и да се прослави в живота й, но има нещо, което трябва да заградите. Има нещо, което още трябва да направите там. У дома ви. Нали, какво е, не знам. Може да е нещо. Мисли сестра Петя. Дали има некой човек, на който не си простила?
мисли, мисли който ще да е, лош, магиосник, комунист, фашист, какъв ще да е. Некъв човек, който да ти направи лошо, да ти замал нивата или нещо друго, или те е наклепал, или нещо те е зле поставил. Прости му, моли се, Господи, моля ти се. Аз му прощавам, повтарай го това. Аз му прощавам, моля ти и те да му простиш. Господи, аз му прощавам, моля ти и ти да му простиш. Още малко има нещо. Една талпа още има. Да се затвори. Да се затвори градината. Не е тълп. А кой е? Просто оградата като мина, е така мина, това дърво остане отвън и си продължи нататък. И да не е това дърво, тая проповедничката, това дърво отвънка. Да остави отвънка, да я изолира от... Не, така си мисля, но това си го мисля аз. Има дърво, което е отвънка, но което може да пречи нещо. А ще се молиме усърдно, защото е възможно, не искам да говоря за такива хора, но за мен тази жена е еретичка. Жена, която проповядва, знаете за каква жена става дума, нали? Да. Пастирката в Пазарджик, която проповядва за братята на Исус Христос. Тя носи опасна ерес, но тя може да е член на масонска или сатанинска организация. И те се занимават с магиосничество. И продават лекарства по 3000 лева, 10 инжекции. И какво правят? Печелят пари от нещастието на хората. Трябва да я изолирате и ние ще се молим, моля ви се, моля ви се. Това е много важно за църквата. От некой от вас, който може да пости, утрешния ден да вземем пост за сестра Петя. За защита, защото те са в състояние да занимават с магиосничество, да занимават с сатанизъм, защото печелят милиарди и милиарди левове от тия инжекции и от тия измами и лъжи. Горко им, те се събудат в ад. И в същото време проповядват за братята и сестрите на Исус Христос, че ги е родила Дева Мария. И аз чух от устата й. Пет дъщери е родил. Пет дъщери. Нали? Във вашия дом. Пет дъщери. Горкой. Горкой. Добре. Който може в утрешния ден после молитва за Петя, за защита, да се срине това гнездо там. И то не само там, то и цяла България. Печелят милиарди лева от нещастието на хора. Каза, брат. За зетя на сестра... Фихо, Фихо. Стара пишеща машина. Не ги знаеш тия големи. Аз се виждам отзад. И пред пишеща машина все едно ти сидиш нещо там. Все едно пред... Кажем, пишете машина е това, ти си е тук застанал и аз тук от тук гледам. И нищо. Не, пише се, може би се справя. Не, нещо. Той такава ли му е работата? Не, пише ли нещо? Не. Той е художник. Какъв е художник? Художник. Но зад пишещата машина е като че ли сестра Ваня така я вижда. Не, зад пишещата машина. Е, аз не вярвам. Сестра Ваня пише ли на машина? Не, не. Аз сега нещо искам да кажа, понеже каза пишеща машина. Аз съм наследница на един мой братовчет, който е почина и сега сме в процес да продаваме там имота. И аз намерих в къщата една пишеща машина, понеже той говори пишеща, и я взех, ако е грех, аз ще я върна тази пишеща машина. Аз не пиша на машина. Механична ли е? Тя чисто нова, викам, ще изхвърля за един ден. Ама механично ли, механично ли? Да, механично. А, е такова ли? Да, механично. Маха е та, маха има нещо там. А, брат Петре, и след това мернах е една патица такава. Патица мерна. Патица? Да, за бой. За не, за него, за него. С така, не ги знаеш, тъмно синьо глава, така назад. И не смеят да говорят,
Боже, ти знаеш колко да тълкуваш. И слушай, и една патица, той ще каже брат. Да. Патицата символизира, че нещо му е правено на него. Молиме те, Господи, за Фико, наведете глави. Молиме те да бъде разтурена тая магия, тия заклинания, които са отпратени срещу Фико. Да бъде разкъсана веригата на дявола. Да бъде освободен ума му. Мислите му, мозъка му. Господи, цели го. Ако тая машина е пречка на Святия Дух да действа, помогни на сестра Ваня да я свърли или да я върне. Вече пишете машини. Кой работи с пишете машини? Моля те, Господи, върни го, Фико, от смърт в живот. Върни го в живота, да дойде на себе си. Изцели го, Господи, както Кети изцели. Както Румен изцели. Ето, Румен беше в тежко състояние, сега си кара колата. Господи, помилвай. Моля те и Фико, изцели го и помилвай го. Молиме те и стара Петя в Пазарджик. Ако тази жена върши нещо, ние те молиме да парализираш дейността й. Тя сигурно е ожесточена за това, че не им минават номерата да си продава фалшивите, лъжливите инжекции, които лекували рак. Лъжа да се пропадва от тамбоните. Лъжа! Ако тия инжекции лекуваха рак, щеше да гръмне целия свят. Ние те молиме тази жена да бъде изобличена, заклеймена. Ако трябва, изобличи и накажи я, Господи. Защото тя е под проклятие и ако не се покаеш, ще се събудим в ада. Ние те молиме тази жена да я докараш до покаяние, да я притиснеш, да я изобличиш. И ако върши нещо срещу Петя, направи нищожни клетвите и думите и делата. Слава да бъде на името. Амин. Брат Николай, за него... Да, за Николай. Морския брак, виждам, морето така спокойно, гледа така вълна, вълна, пясък, бряг, бряг, пясък, море, това виждам. Но хора не виждам. Сестра Мария. За Мария. Верна се една крава, която се прибрала от паша, готова за доене. Крава. Да, крава. Прибрала се така и трябва някой да... Не минаваш така. Къщи е прибрана и трябва некой да издои. Не знам, аз си мисля, че млякото е Божието Слово, трябва да... Млякото е Божието Слово и трябва да чете повече Словото. Аз си мисля аз. Да, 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 да. А това, което го виждам... Божието. Четеш ли Библията? Четай ли? Новия Завет. Ама много трябва да четеш. Уминавно. Чети, чети, чети Новия Завет. И за уплашените младежи. Вирус, новините са причината. Вирус, новините са причината. А, така съм ги наименувал. И не чета такива работи, какво пишат. Защото за вируса пишат или че обхванат целия свят и всичко е в паника, или че въобще това е една лъжа на масоните и вирус няма, ама те си правят игри с тия милиард, с няколко милиарда хора. Едната крайност и другата крайност. А това не е така. И като ги четат тия работи, то дух влиза и почва да ги плаши и ги треска. 43%, 25% от хората вярват, че този вирус е фалшив, другите 50% вярват, че е действителен. Ами това създава умишлено така объркване от хората. Това е умишлено. Тя не може, то се вижда. Може ли да се скрият тия хора, които са умрели? Те не могат да се скрият. Сега, тия, които говорят, че тия хора, които в България са умрели от вируса, са умрели от друго, колко? Аз не знам колко души умреха. 168. Колко? 168. 168. През месец февруари ли беше, не знам, аз бех на погребение. Три жени в моя ход починах. Три.
Нито една от тях не е починала от коронавирус. Но аз отидох на погребението в Малаше. Докато я опяваха в православната църква, докараха още трима. Вие разбирате ли, Малашевци беше като на конвейер. Може да си представите, за един час, да речеме, ще минат 5 души, защото те 15 минути е опелото. А за 8 часа колко ще минат? В София има 5 или 6 гробища. Едното е Малашевци, другото е Централните гробища, Орландовци, едното е Бакарената 3, Бояна 4 и Банка 5. 5, защото навсекъде 5 тия има погребения. Ако отидете, ще видите един след друг върват. И сигурно са починали няколко хиляди. И сега не може от тия няколко хиляди починали са 20 или 10 или 15, това да са извадени от тях, за да ни кажат, че това е коронавирус. Тия са си починали от коронавирус. Ония са починали от бронхопневмония. Нали, тия три жени в моя вход починаха от бронхопневмония, но не са от коронавирус. Нали, те си отиват един след друг. Не може целият свят да се занимава с този коронавирус и да е лъжа. И да е лъжа. Явно е, че това, което става, нали, понеже ми се обаждат от Италия, обаждат ми се от Франция, наши брати и сестри, обаждат ми се от Сиатъл ли беше, дето се сега тия лудости, където са, не знам дали знаете какъв е този човек, дето дигнаха целия свят. Той е бандит, съден е три пъти. Един път е бил в затвора заради наркотици, втори път за изнасилване, трети път за не знам какво. Развел се с жена си преди не знам колко години. И сега вдовицата са й дали 20 000 долара и събират още пари. Милата вдовица, тя е разведена преди 5 години с него. И това се дига, това шум и бъркотия по целия свят. И обърква с хората и настава дух на анархия. Анархията знаете ли кой е? Безредие. Какво пише в Библията? И видях вран кон. Врания кон е символ на анархията. И задачата е да настане анархия по целия свят. И има си такава партия, анархисти, анархо-комунисти, които искат да настане анархия в целия свят, да настане бъркотия, да се оправи. И как се оправи? Ами, като дойде антихрист. И той ще предложи какво да се направи, за да се оправи. И затова, не се страхувайте, но спазвайте тия правила, защото хората го правят за наше добро. Не се правете на герой. Защото хората ми се обаждат от Франция, обаждат ми се от Италия и казват, тук се подиграваха и смееха се в нашия град и измреха маса хора. Във Франция, Панчо ще ви кажа, конференция, какво беше? Отворени врати. И на тази конференция, отворени врати във Франция, евангелска конференция, отиват болни от коронавирус и разпространяват короната вирус по цяла Франция, даже тук в България, в Лом са дошли оттам, болни. И вие си мислите как се занимават хората и ще пръскат милиарди хора да си купуваме, какво си казва това, маска. И сега ги гледам по телевизията. Това е направено с цел фармацевтичната индустрия да печели пари, да се продават лекарствата, да се продават маски, да се продават това, да се занимават. Ама умряха лекари, бе хора. Умират лекари. То не е лекарство за него, за тази работата, че няма лекарство. Еми няма, няма. И аз сънувах, че са се събрали учени хора. Учени. И аз отивам на някакъв конгрес на учените в Съня. И той, който ги ръководи, казва: видяхме учените колко сме велики, не може да се справим с един вирус. Ама това е истината, господа учени хора.
Господа академици, справете се с вируса. Правете се. Грипния вирус му сменят всяка година вакцината. Ама освен това, той казва, те казват, че той мутира. За този вирус ще му направят лекарство и след един час той вече е друг. И не мога да му навари. Защо? Защото Господ го прави. Ама защото имайте Господ... предвид, че са загинали 600 000 души от грип и тази цифра не е спомената. Никъде не са съобщили. А са загинали 600 000. И сега вие чухте, нали? Сигурно видяхте по телевизията какво казва българския народ. 45% казват, че това е измислено и нарочно тероризират хората и ги измъчват и не знам какво правят. Обаче не е така. Извинявайте, че ви занимавам. Какъв е, моля се, кажи главата и стиха. Кое? Главата и стиха като четеш, моля. Искам да ви прочита нещо, какво пише Библията. Обадете на народите и известете и на Йерусалим, че идат отдалечни земи, обсаждани, не съм го задраскал, обсаждани с вековете си и изпълват градовете. Това ти причиниха твоите пътища и твоите работи от твоето нечестие. Ти е тъй горчиво, че достига до сърцето ти. Беда след беда. Пада, цяла земя се опустошава. Внезапно се събориха шатрите. Мигновено. Ценниците ми. Това произлиза оттам, че моя народ е глупав, не ме познава. Те са неразумни деца и няма от тях разсъдък. Те са умни за зло, ала не умеят да вършат добро. Гледам земята и ето, тя е разорана и пуста. Небесата и няма в тях светлина. Гледам планините и ето, те треперят и всички хълмове се клатят. Гледам и ето няма човек и всички небесни птици са отлетели. Гледам и ето Кармил е пустиня и всичките му градове са съсипани от лицето Господне, от яростта на гнева му. Защото тъй рече Господ, цяла земя ще бъде опустошена. Ала пълно изтребление няма да направя. Ще плаче земята поради това и небесата ще се помърчат горе, защото аз казах, аз реших и не ще се разкая за това, нито ще отстъпя от него. Това кое? Цялата земя ще бъде опустошена, но не цялата. Значи, две трети от земята. И сега аз на нова година сънувам. Аз съм и казвам. Това е Еремия. Еремия коя глава? Четвърта глава, от 16. Сънувам, че изкачвам Стара планина. Заедно с един свещеник, православен и едно момче. И когато се изкачих на Стара планина, пустиня, страшна пустиня, нема едно дърво. Гледам и не виждам нито един човек, нито една къща. Пустиня. След това отивам на друга планина на изток. Изкачвам планината на изток и виждам, също виждам пустиня. Виждам пустиня такава, сега тая пустиня не е от песък, а е от скали. Но гледам и търся едно дърво, няма. Търся човек, няма, ето го. Търся човек и няма, това вижда пророк Еремия. Това вижда. И третия път се обръщам на юг.
И виждам една планина, която е от скали. Нема, също нема растения, нема трева, нема дървета. Само 5-6 кожи тичат там и аз питам, това съм, нали, видял, това ви казвам. Не знам кой има да стане нещо, но питам козара, зад тая планина какво има? Зад тая планина е Кюстендил. И така се води. На там пустош, на там пустош, на там пустош. Това сънувах, това ви казвам. И сега като го чета, гледам и никъде не виждам човек, не виждам къща. Пустиня, отивам на изток и там, отивам на юг, там само камараци и кози. Това видях, това ви казвам. Това ще стане, ама пророк Захария казва, 2/3 от населението ще бъде изтребено. И сега, като ги говорим и тия закрадените, аз ви казах, оня ден, не, питах го Светлю, а вие като ми правихте, откъде вземахте ви към теракол? Ами Евгений го донес. Ма той каза, вика, че го е купил. А аз сънувам сън, че тече ми, защото теракола е донесен от предприятие. Господ ревнува, разберете, не внасяте нищо крадено от домовете. Нищо! Нищо крадено не внасяте. Изфърляйте. Даже ако намерите нещо на улица, не го вкарай вкъщи. Казвам ви това, защото може да ви донесе проклятие. Изкачих се на един връх, като път, така, като турист. И там на една поляна намерих един нож, туристически, с най-различни такива, нали, за отваряне на консерви, на това, и му се зарадвах. Като го припнах в ръката, студени тръпки ме полазиха тук. Ама се едно хванах змия. И го хвърлих и го изхвърлих. Изхвърлих го. Защото той, който го е загубил, може да е проклел. А той може да го е откраднал от някой друг. И оня да е проклел. И не внасяйте тия буклуци в домовете си, без да си давате сметка, че може да вкарате нещо, някакво проклятие. Търся човек и няма. Кво да прави? Казвам го това не да ви плаша, но ви казвам, че ето, ще стане и сега измислили са го тоя коронавирус, тия от тая, каква беше, фармацевтичната индустрия да натрупат много пари. И добре, ама хората кащат, че ще ни хвърши много за... Милиарди пари, другите. Бронхоплемония. Съжалявам, аз си си забравих. Приготвиха маската, сложиха на масата и кога влизам. Тук търся, я добра. Затова трябва си да режиш маската в джоба и... Винаги трябва да бъде в джоба, не на масата. Добре. Така, за Петя, която е болна от рак. Да. За човеците не всичко е възможно, но за Бога е възможно, защото за Бога всичко е възможно. Запомни го и си го повтарай. За човеците не всичко е възможно, но за Бога е възможно, защото за Него всичко е възможно. Невъзможното за човеците, за Бога е възможно. За зета на сестра Иванка, имайте търпение, даже и дълготърпение, защото неведоми са Божиите пътища. Не знаете как ще се случи. Между другото, комата е състояние, при което мозъка си почива. За да стои той толкова време в кома, кората на мозъка, която държи главните функции, е изключена. И понеже, образно казано, мозъка е прегрял и той е изключил и затова е изпаднал в кома. И сега, колко време за различните хора е различно, може да бъде да дойде в съзнание след месец, след два, може и утре да стане. Но имайте търпение и се молете.
И вярвайте преди всичко. За Николай. За Николай изповед, молитва и пост. Това е лекарството. Лекарството е... Така както и за коронавируса е същото. Мирният договор, изповед, молитва и пост. За Димчо. Виждам го облечен в парадна войнишка униформа, Кодирова. Димчо да бъде опазен от тези атаки, Господ да го защити. Който се сети за него, молете се. Разберете ме, не може да се молиме на Бога и да вкарваме в къщата тоя Дан Браун. Тоя нечестивец, това е конспирация против църквата. 50 милиона екземпляри са напечатани за шифъра на Леома. 50 милиона екземпляри за сватбата на Исус Христос с Дева Мария. И това е библиотеките на християните. Абе, моля ви се, разберете ме, вкарвате се под проклятие. Мерзост е пред лицето на Господ. Подигравки с Исус Христос. А това е, нали, по телевизията. Това е такава литературна измислица. И нека си прави литературна измислица с баща си и майка си. Защо си прави литературна измислица с Господ Исус Христос? Несеш ли го това в къщата си, си под проклято? Отиваме в Доброславци. Две деца нощно време пищат, нападат ги духове. Имаш ли шифъра на Леонардо? Да. Трябва да изгориш тази книга или да ни я дадеш да я изгориме, ако искаш децата ти да бъдат освободени. Едното на 6, другото на 12 години, мисля, че беше. Едно момичето по-голем. Ха-ха, да ви я дам на вас, вика. Аз съм дал 32 лева за тая книга. 32 лева. Аз не знае колко, но оттам научих. И вие да я продадете, вика. Абе, жено, дай я да я разкъсаме тук да ви че. Нема да ви я дам. И викам, ние си тръгвам. След два дена ми се обажда момиче. Чичо Петре, молете се за мене, бе. Нощно време е за братчето ми. Нощно време ни газат тук разни дяволи. Моля ми се. И какво да правим с тия майки и с тия? Тая жена твърди, че ходи на църква и е евангелска християнка. Аз не го вярвам. Аз не вярвам, че тя е евангелска християнка и ще внесе тая мърсотия в дома си. Очистете домовете си. Петя, очистете дома си в Пловдив. Да нема тия гносоти, тия мерзости против Господ Исус Христос. Очистете домовете си. Какво да правим? И другото, Джоан Роулингс също е издала някои нови произведения по време на пандемията. Също, Роулинг също. Телевизията... Хари Потър. Много ужасно. Съжалявам, а това са магии. В самите тия книги хората казаха, официално излезнаха от Светия Синод и казват, това са действителни магии, това не са подигравки. Хари Потър не се подиграва, той прави магии. И децата подражават, и затова много деца сега не са добре. Голяма част от децата са блокирани, те са натоварени. Пълнат психиатрите, не могат да се опомнат. Ето тия. Но обаче Министерството на просветата спи. Спи! И водят децата пред Александър Невски, момчетата, за да намерят някой, който да прилича на Хари Потър и да участва в тия игри. Ето тук има учителка и ще ви каже, че е така. Разберете го. Внасяйте в домовете си тия мерзо. Българин участва във филм. Еми ето, българин. Българин, да. Господ да има на помощ. Добре. За Йоанна. Кой? За Йоанна. Значи, резултатът от молитвата
вярата и поста ще бъде неподозирано по-добър, отколкото вяра. Какво не можах да разбера? Резултатът от вярата, поста и молитва. Вярата и поста, да, ще бъде неподозирано по-голям, по-добър, по-голям, отколкото тя вярва. Отколкото вярваш и представяш. Господ ще даде победа. Така, за Петя на Георги. Молитвите ви не са на празни, значи продължавайте да се молите. На всяко събрание и всяка вечер и всеки ден Господ милост, милост за детето ми, милост за дъщеря ми, милост за сина ми, милост за Антоанет, викай всички. И последно за службите тук на Булина Ливада, виждам много разцъснали цветя в цели такива кошници и вази, цъснали цветя, разноцветни кошници. Бъдете изобилно благословени. Да се изправи. Да, чакай. Да кажа. Кажи, кажи. Защото поне да се изчиста съвестта с всичките те работи. Сега, за преди, може би 4-5 години, един брат бе го поканал тук, той прави плочките сега на туалетната, да, и горе го карах пастирската стая, че е пугнат тавана, да шпаклова и така нататък. Тогава той, когато се качи горе, видял, че има една пишеща машина, ама никото, тая е хубава, една стара, аз не знам кога е донесла и кога донесла и от кога седи, не съм и обръщала внимание въобще. Значи, 4-5 години най-малко, той непрекъснато ми се обажда и я иска тази машина, която, аз му казвам, в църква се внася, не се изнася. Аз не мога да ти дам нещо, което не е мое. Да, той, то се изнася. Той е на църквата. Верно, че от него не се ползва. Аз не знам кой е донесъл даже, за да му кажа да си я вземе. Защото сега кой пише на такива машини? Никой не пише, има компютър и така нататък. Но той непрекъснато, като се обади и никога не пропуска да ми каже, че не трябва тази машина и я иска. Да. А тя остава не като тая, да, нали. Да. И веднъж то беше, тая година беше. Пак се обажда да ме поздравят, майче беше за възкресение и пак започва за нея. Викам, виж какво. Айде, ела да ти я дам и вече престани, че години наред, викам, само я искаш тази машина. И той дойде и я взе машината. Но аз не съм спокойна за това, защото тази машина не е моя. Тя е на църквата, не има за нищо да служи. Седи от много години, но аз му я дадох. И той е брат в Бога. Еми нищо. И светски човек, нали? Ма вече машините... Има лаптопи, това тия машини вече не е. Глупости века. И аз мислях даже, тази машина, дето я взех на братовчет ми, дето почина, нали, и сега съм наследница там, да хода да се занимавам с брокери. И брокери, докато снимаш това нова, аз я взех машината и викам, Боже, тая е съвсем нова машина, що ми я взема? И той даже ме вика, поземи, вика, иначе кой дойде да купи, че и свърли с всичкия багаж, защото то не е чистено там. И по този повод вика, май нека ми остана за спомен от бъдочетни. Не, че ми трябва, не е попиша, ни това не ми трябва. И сега, ето, сега я дадах на брата да я свърли, какво иска да прави. Ами тая машина, дето я взе, той е брат. Какво да направя сега? А откъде я взел той? Е, нали ти казвам, горе от стаичката. От стаичката. Ама това са години наред, той се съсеща и се никой не пропуска да каже, кога ще ми дадеш тази машина. И аз най-после, за да мъкне, викам, дала, викам, тя на никой не трябва. Кой пише, викам, на такива машини? Некога сме писали, ама сега не. И му е дадах и сега какво да направя? Нищо не мога да направиш. Дала си го и край. Не се предизнавай. Но ти си прав. Не съм свикнала. По принцип, по принцип, закона говори,
че когато некой даде нещо на църквата и иска после да си го вземе, трябва да плати една пета. Ама допълнително. Той не е дал той. Аз не той знам не е дал. Но така по принцип, за да вземеш нещо от църквата, трябва да го надплатиш. Добре. Затова по принцип тя е права. На църква се дава, но не се взима от църква. Ще дам пари, за да ми падне това тегло отгоре. Ще дам пари за нея. Да, бе, разбирам, но за да му се казва машина, пишеш, това значи нещо да не си сгрешила срещу него или нещо. Еми, Господи милост. Господи милост. Ами на него за какво му да го пита човека? Що ли го пита? Моля? Що ли го пита? Само да ме въвлича в грех, нищо друго. Така ще да се казваше. Аз нямам нищо напротив да дадем колко струва една машина. Ама не знам няма я става. То не се продава такова, не да видиш цена. Е, па, да не знам, какво да направя? Някой го взема. Питая. Сега, за Натка ще се молим и за черния дроб. Проблеми за Надите. Да се изправи. Господи, прости ни, че не се молихме за сестра Натка. И цели черния дроб. Прегледай я от темето на главата до пръстите на краката и каквото заболяване има. На стомаха, на черния дроб, на храносмилателна система и цари и помилвай я, Господи. Молим те да й простиш греховете, да й очистиш от всяка неправда и страховете за нейния син да й освободиш, а и него да го пазиш, да му помагаш, да бдиш над тях. Бъди с нас, Господи, където и да ходим, където и да бъдеме. Ръководи ни, пази ни, помагай ни. И сега, в името на Отца, Сина и Светия Дух, се молиме благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички над, с домовете ни, с чадата ви, с църквите ни, с сестра Петя и църквата в Пазарджик. Господи, молиме те, сестра Петя, отново и отново, стопи, унищожи това раково образование и церия, за да се прослави името ти. Благослови дъщеря и изцери нея, стопи, Господи, проблемите и унищожи, които има в тялото ѝ. Моля те, бъди с домовете ни, освети домовете ни, пази домовете ни, Господи, пази нашите брати и сестри по целия свят, където и да са, бъди с нас, от сега и до века. Амин. Амин.